Джоана Линдзи. Тайната принцеса. Глава 1. Кардиния. 1835. Престолонаследникът на Кардиния се поколеба за миг, преди да пристъпи прага на царските покой. Знаеше, че там, като незаглъхващо ехо от неговата младост, ще го чака министър-председателят Максимилиан Данев. В тези покои го викаха доскоро всеки път, когато искаха, сили без основание, да му се скарат и да го накажат за някоя простъпка. Баща му отпращаше слугите и само граф Данев можеше да остане като буфер между двама избухливи мъже. Междувременно Данев беше станал министър-председател, но и преди да получи високия пост, той вече имаше добри позиции в двореца като приятел и съветник на краля. Когато принцът влезе, Максимилиан Тутакси се обърна към него. Ваше Величество, аз високо ценя достойното ви държане при създалото се положение, изрече той с мекия си, чуждестранен акцент, наследство от майка му, румънка. Вече се боях, че ще се наложи да претърсим всички цигански табори в околността, за да ви открием. Министър-председателят беше недоволен от принца и както винаги, не правеше усилия да го крие. И на стария крал никак не му харесваше начина, по който принцът прекарваше времето си. Но този път нескритият упрек не постигна обичайното въздействие. Принцът не се разгневи, лицето му не пламна, защото сега направо се вкамени, когато чу да го наричат величество, а не височество. Той пребледня като платно. О, господи, нима е умрял? Не, не. Данев почти изкрещя тези думи, ужасен, че е могъл да бъде разбран по този начин. Но Данев изведнъж замълча, разбрал, че принцът изобщо нищо не подозира. Не беше предвидил, че е възможно никой да не му е съобщил. Сандор абдикира, обясни той. За свидетел беше поканен турският велик везир, тъй че всичко е съвсем официално. И аз не съм бил поканен да присъствам на толкова важно събитие. Възкликна принцът и този път кръвта нахлу в лицето му. Предположиха, че може да възразите. Да, аз щях да съм против. Но защо го е направил, Макс? Всички лекари твърдят, че е вече много по-добре. Какво значи това? Излагали сте, за да ме пощадите? Той наистина е по-добре. За сега. Но едва ли ще е задълго, ако поеме отново задълженията си. Вече ви предупредихме, че времето на Сандор е към края си, ваше величество. Баща ви е на 65, а последното му заболяване е засегнало сърцето. Остават му няколко месеца, на повече не бива да се надяваме. Принцът затвори за миг очи, но не издаде колко дълбоко го нараниха думите на министъра. Да, бяха го предупредили, но всички тези думи бяха минали край ушите му и беше продължил да се надява, като всяко дете, на което предстоеше след майка си да загуби и баща си. Лекарите не бяха му отнели всяка надежда, но сега най-сетне разбра колко крехка е тази надежда. Затова ли ме извикахте? Попита с горчивина. За да ми съобщите, че трябва да бъда коронясан още преди да е погребан старият крал. Зная, че това решение не ви допада, но нямате избор. Такава е волята на вашия баща. Но нали управлението на страната можехте да поемете и вие? Както сте го правили неведнъж при пътуванията на краля в чужбина. Тогава нямаше да му се налага да се отказва от короната, преди да му я отнеме смъртта. Наистина ли вярвате, че Сандор би се отказал да изпълнява задълженията, които рангът му налага? Усмихна се тъжно Максимилиан. Докато е в Кардиния, докато го информират за всичко, имаше една единствена възможност да му бъде осигурено така необходимото спокойствие. Той самият разбра, че трябва да абдикира, той взе и необходимото решение. Впрочем, това е само една от причините, поради които ми нареди да ви извикам, дори не най-важната. Какво може да е по-важно? Това Сандор ще ви каже сам. А сега, вървете при него, той ви очаква. И не го упреквайте за нещо, което е вече факт и не може да бъде променено. Той абдикира по собствена воля и сега е даже щастлив, защото винаги се е гордеел с вас. Бих ви замолил, освен това да сложите юзда на темперамента си. Ако сте в настроение за кавга, елате при мен, винаги съм на разположение на ваше величество. Максимилиан нарочно се обръщаше към принца само с новата му титла. Той и за в бъдеще нямаше да се държи с него по-различно от преди, нищо че беше вече крал. Дали височество или величество, всеки път ще посреща гнева му с доброта и такт. Докато влизаше в спалнята на баща си, принцът вече мъчително предчувстваше, че там няма да сдържи своя гняв. Макс трябваше да знае,
че от известно време насам все по-рядко губеше самообладание и все пак беше по природа избухлив и изобщо не обръщаше внимание на ранга, на човека срещу него. Струваше му немалки усилия да се владее и беше горд с успехите си в последно време. Нали трябваше да се превърне най-сетне от юноша в зрял мъж? Бившият крал на Кардиния лежеше, подпрян от куб възглавници, в леглото си, тромава грамада върху подиум, до който се стигаше по стъпала. От подиума човек трябваше да изкачи още няколко стъпала, за да се добере до тапицираното с кадифе и копри на кралско ложе. Над таблата от масивно злато, ослепително сияеше кралският герб. Стаята тънеше в разсипнически разкош, топлата светлина на свещите се отразяваше в мраморния пот, стените бяха тапицирани с чудесна коприна и украсени с шедьоврите на най-прочути европейски художници. Някои от картините, в рамки от чисто злато, стигаха от тавана до пода. Впрочем и останалите стаи в двореца не отстъпваха по разкош на тази спалня. Изобилието от злато и сребро трябваше да убеди всеки посетител в безмерното богатство на малкото кралство. Съседните можеха да имат по-обширна територия, но многобройните златни мини в недрата на Кардиния я превръщаха в една от най-богатите европейски страни. Вече си се навъсил, прошепна Сандор, докато синът му се приближаваше. Последната ми любовница си призна, че този твой поглед я плаши до смърт. Нищо чудно. Нали знаеш, че и да не съм ядосан, срещнат ли погледа ми, децата бягат с викове при майките си. Тези думи наскърбиха Сандор. Нали бяха сключили негласен договор никога да не засягат тази тема? Ако Мак се превишил правата си, ще наредя да му отрежат езика, побърза да обещае кралят. Той току-що ми съобщи, че съм вече крал на Кардиния. О! Сандор се престори, че не долавя рязката интонация в гласа на сина си и се отпусна върху възглавниците. Ела тук! Каза той и потупа възглавниците. Седни до мене, както го правеше преди. Принцът прескочи наведнъж последните няколко стъпала и се излегна в краката на баща си. Подпря се на лакти и впери очи в него с онзи израз на безкрайно търпение, с който сега започваше да става прочут. Сандор веднага разбра, че до скарване, заради неговата абдикация няма да се стигне, колкото и недоволен да е синът му от това решение. Въздъхна с облегчение. Вярваше, че това е единственото разногласие, от което можеше да се опасява. Останалото принадлежеше на миналото и просто не биваше да си го спомнят. Ти си вече крал и ще бъдеш коронясан още тази седмица, преди Великият везир да си замине. Възможно ли е? Без златопечатни покани до европейските коронавани глави? Сандор се засмя на саркастичната забележка на сина си. В момента имаме гости, представляващи 8 монархии. 3 принца, една ерцхерцогиня и куп графове, без да забравяме и турския ни приятел. Тук е и английският граф, който придружи Абдул Мустафа чак до Кардиния. Свидетели на церемонията ще има предостатъчно. Никой никога не ще може да се усъмни, че си мой законен наследник и че си станал по моя воля крал. В любовта на народа си не се съмняваш, тъй че сега ти липсва само една кралица до теб. Принцът се вцепени. Всъщност, дълбоко в себе си той беше предвидил с ужас какво щеше да чуе и не се излъга. След смъртта на майка ми, ти си живя чудесно и без кралица. Цели 15 години. Тези думи подсказаха на Сандор колко силно е вълнението на сина му. Беше очаквал по-скоро пристъп на гняв и крясъци. Възражението беше толкова абсурдно, че не заслужаваше отговор, така моли увещания. Но тъй като синът му прояви готовност да усмири гнева си, все пак му отговори. Аз имах престолонаследник, не се налагаше да се женя повторно. Само политически съображения можеха да ме принудят да го сторя, но такива не се появиха. Твоето положение е съвсем друго. Позволи ми поне да направя сам избора си. Тези думи бяха прошепнати, беше почти молба, доколкото принцът беше способен да моли. Сандор не я чуваше за пръв път. Преди няколко години, когато се завърна от обиколка на Европа, синът му беше твърдо убеден, че е срещнал жената, която би желал да вземе за съпруга. Тогава протестът му срещу последвалия отказ не беше толкова кротък. Но сега, помисли си Сандор, сега и той няма да намери сили да бъде категоричен. За да изпревари сина си, побърза да каже. Това е последното ми желание, желанието на един умиращ, приеми го така. Искам ти да изпълниш обещанието, което дадох от твое име при раждането на Татяна Яначек, да я вземеш за жена.
Нейният баща беше тогава наш крал, неговото желание, неговата воля беше ти да управляваш един ден страната като съпруг на Татяна и принц-регент. Можеше да избира между принцовете на всички европейски дворове, но предпочете моя син. Избор, който беше за мен най-висока чест. Този избор щеше да е отдавна забравен, ако по-късно му се беше родил син. След като стамбулови се заклеха да изтръгнат из корен целия род Яначек. А не успяха ли да изпълнят заканата си само за няколко месеца? Загинаха всички, с изключение на момиченцето, което успях да изпратя тайно извън пределите на страната. Винаги съм се чудил, как така хората не почнаха да си шушнат, че от тази връжда най-много спечелих аз. Когато стамбулови изтребиха целия род Яначек, престолът се падна на мен. Тяхната връжда беше станала пословична, а ти нямаше нищо общо с нея. Тъй или иначе, сега и последният Стамбулов вече не е между живите. Той бе намерен и отстранен. След толкова години, принцесата може най-сетне да се върне спокойно у дома си и да заеме подобаващото и се място на трона. Тя е изгубила правото си върху този трон, татко. Никога и никой не си е пожелавал за кралица едно бебе, чието шансове да оживее са били равни на нула. Всеки убиец е могъл лесно да се справи с това дете. Затова са сложили короната върху твоята глава, въпреки че момиченцето е било още живо. Дори да се завърне, то вече няма право на престола. Освен ако не се омъжи за теб, напомни ме, Косандор. Обстоятелствата те превърнаха от принц-регент в крал. Вече не е необходимо ти да управляваш до нея. Но тя е потомка на истинската кралска династия и децата ви могат да имат само полза от това. Нашето семейство също е с права върху престола. Така е, но връзката ни с династията не е пряка. Боже Господи, 11 Яначек трябваше да умрат, за да се изкача на трона. 11? Иначе короната нямаше никога да е моя. Знаеш, че и никога не съм я желал, проклетата. Тя се стовари върху главата ми, както се стоварва сега и върху твоята. Сега, момчето ми, ти си последният от нашата династия, както тя е последната Яначек. Няма значение по какви глупави причини се бунтуваш срещу този брак, ще се наложи да ги пренебрегнеш и да изпълниш последното ми желание. Ще заминеш за Америка, където Татяна е била възпитана от баронеса Томилова. Ще доведеш Татяна у дома и вашата сватба ще бъде тържествена и бляскава, истинска кралска сватба. Ако е дал Господ, ще доживея да присъствам на нея. Последните думи на Сандор накараха принца да се въздържи от нови възражения. Би искал да сподели с баща си причините, поради които не желаеше да се ожени за принцеса Яначек, макар те да бяха всъщност твърде неопределени. Но безнадеждните думи на един умиращ го възпряха. Така да бъде. Разбира се, че Максимилиан Данев не бе посрещнат със същото смирение, о, съвсем не. Но избликът на гняв, който връхлетя министър-председателя пред кралските покой, изобщо не го стресна, въпреки че беше с половин глава по-нисък от принца и изглеждаше крехък до младия мъж всяка атлетична фигура. Някой да си спомня днес за тази жалка принцеска. Изрева Стефан, веднага щом тръшна зад себе си вратата на спалнята. Максимилиан го избута внимателно от кралския будуар, откъдето Сандор би могъл да ги чуе, и чак тогава му отговори. Не са забравили преди всичко хората, присъствали на вашия годеж, а той ви свързва не само пред закона, но и пред вашата чест. Млъкни, млъкни. Надявам се, че пред баща си сте запазили повече самообладание. Дръж си проклетата уста, Макс, изкрещя принцът, без да обръща внимание на стражата и слугите. Бяха ги изпъдили за малко от кралските покой, но вече отново бяха тук и можеха всичко да чуят. Да не беше толкова дебелокош, Макс би се засегнал от подобно отношение в присъствието на толкова по-низши по ранг хора, които се тълпяха зад принца с широко отворени очи. Ежедневното общуване с монарси го беше научило да потиска не само гордостта, но и темперамента си. Не си спомням да сте споменавали, защо сте толкова против тази женитба. Извика Макс подир принца. Не му беше лесно да догонва гневно отдалечаващия се младеж. Ако споделите с мен, може би ще. Какво би се променило сега? Сандор каза, че е последното му желание. Не заповед, а молба на един умиращ. Не разбирате ли какво означава това? Разбирам. На заповед бихте могли да се противопоставите, но не и на последно желание, което ще се стремите с всички сили да изпълните до край.
Принцът се обърна рязко към министъра, от очите му изхвърчаха искри. Значи знае ли сте, че ще ме хване с груба хитрост? Принцът беше толкова възмутен, че изобщо не очакваше отговор, а Максимилиан отново се забърза, за да не може разстоянието да попречи принцът да го чуе. Нищо не знаех, извика той, но идеята на Сандор е била гениална. Той съзнава, че вече не е по силите му да ви накара да направите едно или друго. Изчезвай, Макс, изчезвай, преди да съм забравил, че си ми бил като втори баща. Макс се закова на място, не заради очевидно сериозното предупреждение, а защото не му остана дъх и защото в яда си новият крал беше подминал коридора, в който бяха стаите му. Сега тичаше по задънен коридор и мина време, докато принцът се опомни и се върна. Макс спечели няколко минути, за да потърси аргументи, с които да накара младия мъж да се примири с неизбежното и да се държи с повече кралско достоинство. Преди принцът да впери в него мрачен поглед, успя да каже: «Ще ви поуспокоили обстоятелството, че принцесата е възпитана в страна толкова различна от нашата и представите и за живота може да са много различни от нашите. Впрочем, кой знае, отгледала я е баронеса Томилова, а тя беше на времето най-близката приятелка на вашата майка. Не се съмнявам, че детето е било внимателно подготвено за предназначението си. Баронесата е внушавала да обича родината си и съпруга, който е определен. На времето за нейното възпитание отделихме цяло състояние и тя положително е расла сред подобаващ на една принцеса разкош. Не се съмнявам нито за миг, че е ужасно глезена». «Навярно», усмихна се Макс. «Но хубостта и ще ви възнагради за това. Навярно не помните нейните родители, тогава още не живеехте в двореца. Бяха приказно красива двойка. Кралицата беше прочута с хубостта си австрийка. Можеше да избира между всички европейски принцове, но тя предпочета Яначек, нашия крал. Дъщерята, родена от този брак, трябва да е днес несравнимо красива девойка». Радостното съобщение не оказа желаното въздействие. Напротив, принцът сякаш още повече се ядоса, ако това беше възможно. Той профуча с яростно ръмжене по край Макс. «Изобщо не ми пука за хубостта й, ще мразя лицето й, ще я мразя цялата, ще ме изпълва с отвращение всеки път, когато се осмели да ме заговори». Очите на Макс се присвиха от болка, когато най-сетне разбра. «Боже милостиви, за това и не помисли». Алиция се потопи изненадана във ваната, когато принцът нахлу в апартамента й. Достатъчен и беше един поглед, за да разбере причината за бурната му поява. Въздъхна незабелязано и освободи двете си прислужнички, които се оттеглиха предоволни. Не можеше да им се сърди, че толкова се зарадваха. Когато видя за пръв път този мъж разгневен и тя се вцепени от ужас. Този огнен блясък в очите. Под този поглед богобоязлив човек трудно можеше да се въздържи от желанието да се прекръсти. Дяволски очи, така бе чувала да мърморят. Но повече от очите му плашеше хората неговия ранг. Всички знаеха, че речеше ли да убие някого, нямаше нищо да му се случи. Знаеше го и той. Когато го видя за пръв път разгневен, причината беше някакво глупаво скарване с приятеля му Лазар Димитриев, вече не помнеше за какво. Тогава реши, че тя е причината за яростните му погледи. Беше преди близо година, скоро след като му бе станала любовница и тогава още не го познаваше толкова добре, колкото сега. Тогава си помисли, че ще я убие, така се нахвърли върху нея. Без да я погледне дори, я завлече в съседната стая и я хвърли върху леглото. Оказа се, че по този начин овладява болезнената си раздразнителност. Посягаше към средството, което техните отношения му предлагаха. Не би казала, че тогава се зарадва, защото се скова от страх и прояви фригидност. Добре, че беше достатъчно опитна и бързо се справи с шока. Причина за последвалите сълзи беше облегчението, че не е сторил нищо по-лошо. Но той реши, че е причинил болка, а тя хитро си премълча. Знаеше, че разкаянието му и носи злато. Той наистина я обсипа с приказни подаръци, за да я възнагради за нейните страдания. Не, вече не се боеше от него, дори когато нахълтваше така, сякаш беше готов да удуши първия, който му се изпречи на пътя. Алиция даже се изправи във ваната, за да я огледа от глава до пети. Така щеше да разпали още повече страстното желание, което го обземаше, превръщайки гнева в по-понятно за нея чувство. Лукавството й беше възнаградено. Той се приближи, вдигна я безмълвно на ръце и я занесе, гола и мокра, до леглото. Алиция се смееше зад гърба му. Тя не беше глупава.
Вече си мислеше за чудесното колие от сапфир, за което му напомняше от месеци. Сега щеше най-сетне да го получи. Трябваше само да пролее няколко сълзи, когато я остави на мира. За жена като нея не беше никак трудно. Глава 2. Натчез, Мисисипи. Таня, повлекано проклета, къде ми е закуската? Момичето, което вървеше с тежката табла по тесния коридор, се стресна от крясъка и оплашено спря. Уилбърт Добс имаше глас, от който човек можеше да се вкамени, нещо добре известно преди всичко на съседите, до които крясъците му достигаха през отворения прозорец. Някои съседи се хилеха злобно, когато срещаха Таня на улицата. Още по-лошо ставаше, когато почваха да имитират гласа на Добс. От такива хора не можеше да очаква разбиране или съчувствие, задето я ругаят от сутрин до вечер. След толкова години непрекъснати унижения, тя сякаш бе престанала да се срамува, претръпнала беше. Не беше вече и толкова ужасно, колкото в началото, особено откакто болестта направи Добс зависим от нея. При тази мисъл Таня изведнъж се усмихна и лицето й се проясни. Искрици, каквито се появяваха рядко, заблестяха в зелените й очи. От сега нататък Добс можеше да я заплашва само с ругатни. Беше прикован към леглото и не можеше да я бие. От първия ден на болестта му, Таня изгори бастуна, неизменния му спътник през толкова години, вече не помнеше колко бяха. Щом се сети за бастуна, пак се усмихна. Сега беше по-добре, отколкото се бе надявала и в най-смелите си мечти, но 20 години мъчения не можеха да се загърбят така лесно. Внесе най-сетне таблата в стаята му и я стовари на масата до леглото, без да се притеснява от вдигнатия шум. Къде, по дяволите, се забави толкова, малката? Докараха бирата по-рано. Той само измърмори нещо, което означаваше, че приема извинението. Истината беше всъщност по-друга. Таня си беше позволила най-сетне да закуси и тя веднъж, преди да му качи таблата. Колко бяха парите с нощи? Още не съм ги броила. Искам да видя сметката. Първо да се оправя след снощи. Отговорът го накара да пламне. Но и тя се поизчерви от собствената си смелост. До преди 6 месеца за нищо на света, не би си позволила да разговаря така с Добс, знаеха го и двамата. Преди щеше да зареже шетнята и да дотича с закуската, не би си позволила също да го прекъсва посред думата. Прощавай, каза тя по стар навик, но сега, освен моята работа, върша и твоята. Денят не ми стига. Налага се да наемем още един човек. Ами, чудесно се справяш. И без това плащаме на трима. Не мога да отделям повече от печалбата. Можеше да спори с него на тази тема, но знаеше от опит, че е безполезно. Кръчмата Харема носеше добър доход, но на Таня и беше забранено да харчи нещо за себе си и дори за кръчмата, която прехранваше и двамата. За какво, по дяволите, си пестеше парите? Бяха му чукнали 60-те, а щеше и скоро да умре, факт, който нямаше да наскърби нито нея, нито когото и да било. До 10 годишна възраст Таня беше смятала Добс и жена му за свои родители, а когато разбра, че не е тяхно дете, изпита не мъка, а радост. Кои бяха истинските й родители, тя не знаеше. Единственото, което Айрис Добс можа да й разкаже, беше една тъжна кратка история от преди 20 години. Тя взела Таня още като бебе от една жена, която отначало твърдяла, че е нейна майка, но после признала, че не е дори роднина на това дете. Изглежда треската, от която страдала горката жена, и отнела разсъдъка. Айрис почина преди 8 години. Само тя бранеше Таня от Добс и често поемаше ударите, предназначени за момичето. Убия всъщност един от тези удари. Но Добс лесно се отърва, защото Айрис беше негова жена и хората се задоволиха с обясненията му, повярваха, че е било нещастен случай. Таня предпочиташе да не мисли за всичко онова, което един мъж можеше да стори безнаказано на жена си. Тогава тя не за пръв път се закле да не допусне мъж да я превърне в своя робиня. Знаеше, че най-сигурният начин да го предотврати, беше просто да не се омъжва. От съжителството с Добс беше научила поне едно, малкото права, които имаше, бяха наистина скъпоценни и за нищо на света нямаше да се откаже от тях. Съжаляваше само, че не беше го проумяла по-рано, не беше разбрала, че може просто да си отиде, когато пожелае, без страх, че рано или късно ще я намерят и ще я върнат като избягала робиня. Едно от момичетата в бара и го обясни, когато видя Добс да я налага с бастуна. Момичето попита тогава Таня, защо търпи, ами не избяга.
След време Таня наистина го заплаши, че ще се махне. Беше на 18 и лесно можеше да си намери работа в друга кръчма. Вече знаеше всичко за кръчмарския занаят. Тогава Добс за пръв път я помами с харема. Мъглявото обещание да й остави заведението беше всичко, с което Таня разполагаше преди заболяването му. Но сега тя се възползва от положението и го принуди да направи писмено завещание. Пазеше скъпоценния къс хартия под една дъска на дюшемето в стаята си. Вече можеше да се разпорежда в кръчмата както си ще. Заведението изцеждаше силиците й, караше я да страда от непрекъснато главоболие, но то беше за нея, или поне скоро щеше да стане въплъщение на независимостта, спокойствието и безграничната власт. Никога не беше притежавала всичко това, а страстно го желаеше. За да го постигне, трябваше да продължи да се грижи за Добс малкото дни, които му оставаха, но нали го беше правила цял живот. Таня побърза да се залови за работа, защото не преувеличаваше, денят никога не изтигаше, за да свърши всичко, което чакаше на нея. За чистенето не разчиташе на никого. Добс не желаеше да плаща извънредни часове на тримата си наемници, а Таня му работеше без пари. Затвореха ли кръчмата, те се прибираха по домовете си, дори когато тук беше като след ураган. В края на деня в кръчмата цареше невероятно безредие, халбите си стояха по масите сред лаквички бира, столовете бяха преобърнати, някои дори счупени, по оплютия дъсчен пот се търкаляха фасове. Обикновено Таня оправяше всичко, преди да си легне, но миналата вечер беше станало сбиване заради Аги, момичето от бара. Счепкаха се синът на местен плантатор и един моряк от кораба Лорелай, пуснал предишния ден котва в пристанището. До сега Добс прекратяваше сбиванията с бастуна в едната ръка и пистолет в другата. Сега Таня трябваше да разчита на бармена Джереми. За огромния Джереми не беше никак трудно да озапти двама пияни, но той предпочиташе да не се меси. Откакто командваше в кръчмата, Таня често разтърваваше такива бойни петли. Не беше рядкост да си спечели някоя и друга синина, преди къвгаджиите изобщо да разберат, че се е намесила. Миналата нощ беше по-различно, защото беше капнала от умора и дълго се колеба дали изобщо да се намесва. За себе си Таня изобщо не мислеше, отдавна беше свикнала да придава на нежните черти на лицето си израз на закоравяло безразличие. Но понеже дори силното изтощение не правеше лицето и достатъчно изпито и мършаво, помагаше си с малко театрален грим. Хората вече я свързваха трайно с кръчмата, тя или сервираше, докато я приотенцуваше, а пък Ади не успяваше да смогне, или заставаше зад тезгяха, ако Джереми пак не беше дошъл на работа. Беше наистина вездесъща, винаги там, където не достигаха ръце, а дори и там, където трябваше да се прекрати сбиване. Момиче не по-високо от 1,50 м, гладко вчесана и извързана на тила коса, в права черна пола от груб плати без каквото и да било украшение, спосивяла от времето вехтариза на Добс, която изтигаше до коленете. Откакто Добс не можеше да става, тя носеше на дризата колан с затъкнат в него остър нож. Втори нож, малко по-къс, носеше, откакто се помнеше, в кончове на десния си бутуш. Миналата нощ се наложи да развърти и двата ножа. Кръжащите им остриета успяха да разделят двамата скандалджии. Не се наложи да произнесе нито дума. Синът на плантатора беше редовен клиент и добре знаеше, че Таня посяга към оръжието си, само когато е готова да го използва. Той се извини за случилото се и си седна на мястото. Морякът, влязъл тази вечер за пръв път в харема, беше толкова изненаден, че не се опита да продължи къвгата. Джереми, който се появи с известно закъснение на сцената, все пак свърши работа, като го изпроводи през вратата. Въпреки привидната лекота, с която бе ликвидирала скандала, нервите й останаха изопнати до края на вечерта. Затова, щом заключи вратата зад последния гост, веднага отиде да си легне. Таня се справяше по-лесно с насилието, когато беше негова жертва, а не когато нападаше. Ролята на жертва й беше присъща, откакто се помнеше. Противно и беше тя да вдигне ръка, но станеше ли нужда, правеше го без колебание, а през 6-те месеца, откакто Добс беше налегло, от време на време и се налагаше. Въпреки усилията, които полагаше, за да се направи непривлекателна за посетителите на харема, случваше се някой клиент да е толкова пиян, че да не придира. Фустата беше достатъчна, за да реши мъжът, че е намерил сговорчива партньорка за леглото. Някои се опитваха да я опипат, или да я ощипят, но тя бързо ги слагаше на място.
С пиперлива дума, или с добре премерена плесница Таня прекратяваше опитите за сближаване. Ако мъжът беше толкова пиян, че я виждаше като в мъгла, справяше се лесно. По-трудно и беше с не чак толкова пияни мъже, които се опитваха да я настигат извън кръчмата. Случваше се да я дебнат в килера, в кухнята или на двора, когато отиваше към оборите зад къщата, веднъж един я беше проследил чак до стаята й. Тези мъже познаваха Таня от доста време и очевидно се съмняваха в толкова подчертано демонстрираната й грозота. Откакто Доб слегна болен, решиха на всичкото отгоре, че Таня е лесна плячка. Докато Добс беше здрав и силен, поне едно беше добре, той беше непреодолимо препятствие за всеки, който посегнеше към нея. Веднъж за малко не преби свой приятел, който се опита да я целуне. А подобни новини се разпространяваха с бързината на мълния. Не че го беше грижа за целомъдрието на Таня, но мразеше разврата и не го търпеше под покрива си. А ги и Април, които нямаха нищо против да обслужват клиентите и с прелестите си, трябваше да си правят срещите другаде. Но откакто Добс се разболя, в часовете, когато нямаше много работа, те вече спокойно използваха конюшните. Добс, пазител на морала. Звучеше наистина невероятно, но Айрис обясни на Таня причината за странното му поведение и то започна дори да я забавлява. Добс вече не го биваше в леглото и това обясняваше всичко. Типично за него, да не позволява на другите онова, което той самият вече не може. Таня хвърли с кратка въздишка поглед на кръчмата и се залови за работа. Трябваше да поръча да докарат още бира, да сготви обяда и вечерята, да купи свещи. За тях се налагаше да изтича през три преки, по край игрални домове, бордеи и кръчми, още по-мизерни от нейната и които пускаха клиенти и през деня. Харема се намираше в един от най-бедните квартали на Натчес. Малко преди да стане време да отвори, дотича братчето на Айприл да й каже, че главната атракция на харема си е навехнала крака и няма да дойде нито днес, нито в близко време. Само това и липсваше и то няколко минути преди да се появят първите клиенти. Веднага я заболя глава. Глава 3. Какво по дяволите търсим тук, Стефане? Измърмори Лазар и погледна накриво към червенокос мъж с протрит кожен панталон. Рижият удряше празната си халба по масата и крещеше, че иска да види най-сетне танцорката. Можехме да почакаме серши в хотела, все щеше да ни е по-удобно. Да не влизаш случайно за пръв път в долнопробно кръчме. Не, но избягвам места, където всеки проклетник е въоръжен до зъби. Както винаги преувеличаваш, приятелю, усмихна се беззвучно Стефан. Пък и така да е, аз съм не по-малко напрегнат от вас или и благодарен за всяко развлечение, каквото и да е. О, божичко, изпъшка Лазар и се отпусна безшумно върху един стол. Ако сте се наежили за къвга, сигурно ще се забъркаме в някоя каша. Някой да е споменавал за къвга. За вас двамата развлечение значи продължителна тупаница. Зная, че си настръхнал, но тази мисия намиране на загубеното дете ни е изнервила всички. Изпаднеш ли в подобно настроение, бързо се превръщаш в същински кретен. Стефан изсумтя заканително, но не се почувства много обиден. Старите му приятели имаха правото от време на време да му казват открито мнението си. Обещавам да не подхващам нищо, с което да не мога да се справя и сам. Обещанията си ги запази за себе си. Я не се притеснявай, Лазаре. Дойдохме да направим компания на Васили, а не да се хващаме за гушите, защото ни карат да чакаме. А как да си обясня поведението на Васили? Попита Лазар, отправяйки неспокоен поглед към младия мъж, който се разхождаше с подчертано бавна крачка из кръчмата и разговаряше с клиентите, като да беше всеки ден тука. Името на кръчмата го привлече, още щом го чухме на борда на Лорелай. Разбира се, и описанието на главната атракция на заведението. Носталгията му е толкова силна, че ще е благодарен и за най-жалкото представление, стига да види отново как се върти един женски пъп. Тази наложница, дето му я подари Абдул, наистина танцува като ангел, засмя се Лазар на сериозното обяснение на приятеля си. Но, както разбирам, тя танцува не по-малко изкусно и в леглото. Да не си я пробвал случайно. Василий е винаги много щедър. Може би и ти си я имал в леглото си? Нямам вкус към рубини, за мене те са долна категория, дори когато са им върнали свободата. Тези думи накараха Лазар да се изкиска. За него робската покорност си имаше привлекателни страни, особено като се има предвид каква ксантипа имаше за жена.
с удоволствие я остави вкъщи, когато потеглиха за Америка. Впрочем, тогава никой не предполагаше, че пътуването им ще е толкова дълго. Задачата им изглеждаше толкова проста. Трябваше да установят в Ню Орлианс контакт с госпожа Русо, жената, с която Сандор е уреждал бягството на малката принцеса. Тя пък трябваше да ги отведе право при баронеса Томилова и кралската й възпитаничка. Смятаха, че за не повече от седмица ще намерят принцесата и ще поемат пътя към дома. Толкова просто. За съжаление се оказа, че госпожа Русо е умряла преди 3 години, а съпругът ѝ се е преместил в Чарлстън. В Ню Орлианс пропиляха цяла седмица да питат и да разпитват за баронесата, но тя сякаш никога не беше живяла там, защото никой не си спомняше за нея. Потеглиха за Чарлстън да разпитат съпруга на дамата. Отново изгубено време, защото след смъртта на съпругата си, той се беше пропил. С мъка си спомняше собствената си жена, така моли някаква чужденка, която може да беше, а може и да не беше виждал преди 20 години. Скуп заплахи успяха да изтръгнат от него само някакво мрачно изречение за сестрата на покойницата. Спомняше си смътно, че по времето, за което ставаше дума, тя е живяла при тях, но дори в това не беше съвсем сигурен. Сега възникваше нова трудност. Преди години сестрата се беше омъжила и беше заминала за град над Чес, щата Мисисипи. С слабата надежда, неясните спомени на Русо да не са го излъгали, трябваше да се върнат с парахода в Ню Орлианс и да продължат нагоре по Мисисипи до стария град над Чес. Нищо друго не им оставаше. През всичките тези години Татяна Яначек е чакала да я върнат най-сетне у дома й, за да заеме в Кардиния мястото, което й се полага. Трябваше на всяка цена да я открият, колкото и дълго да се наложи да я търсят. Сега всеки от тях вече си даваше сметка, че мисията им може и да се провали, но докато новият крал на Кардиния не загубеше търпение и не се откажеше от търсенето, нямаше да го стори никой от тях. Поне така мислеха, преди да се срещнат с сестрата на госпожа Русо. Онова, което чуха тази сутрин в плантацията в южната част на града, беше най-силното разочарование за цялото им пътуване. Разказът на тази жена беше просто невероятен. Сега Лазар настояваше решително, незабавно да напуснат страната и да разкажат вкъщи за трагедията, сполетяла малката Яначек. Серж предлагаше да намерят някое момиче, което да заеме мястото на Татяна, да изберат за краля жена, която да е повече по вкуса му, отколкото би могла да бъде принцесата. Пречеше само това, че принцесата имаше белег, по който трябваше да я познаят. Този белег Сандор го беше направил лично върху тялото на бебето. Двамата братовчеди Стефан и Василий бяха все така категорични, че са длъжни да проследят всяка дира, колкото и слаба да е тя. Готови бяха да търсят, докато не останеше местенце, където да не са били. Никой не можеше да каже колко месеца още можеше да им струва подобна лудост. При това единствената брънка, за която можеха да се заловят, беше името на единствения човек, който може да беше видял баронесата още жива. Беше истински шок за всички, когато чуха, че Томилова е умряла малко след пристигането си в Америка. Тя се бе подчинила на заповедта да търси само в крайен случай контакт с Сандор. Поначало между тях не биваше да има никаква връзка, защото Стамбулови биха могли да я открият. Не биваше да оставя следа, която да може да ги доведе до принцесата. Но нима скорошната смърт на баронесата не е била извънреден случай? Кой би могъл да предположи, че тя ще умре, още по-лошо, ще умре преди детето да е в състояние само да се грижи за себе си, или поне на възраст да знае към кого да се обърне в случай на нужда. Ако можеше да се вярва на сестрата на Русо, беше се случило следното. Баронесата и детето, което смятали за нейно, останали само 2 дена при госпожа Русо. Томилова не се чувствала добре, още не се била възстановила след треската, от която се заразила на път за Америка. Болестта трябва да е била причина и за странните й халюцинации. Понякога крещяла, че я преследват, друг път бълнувала, че е в разкошен палат. Говорила нещо и за цяло състояние в скъпоценни камъни, което й откраднали още първата нощ след пристигането й в града. Баронесата е изпаднала в истерия, когато чула за жълтата треска, върлуваща тогава в Ню Орлианс и покосяваща безпощадно. Настояла още същия ден да отпътува. Дамата не искаше и да чуе доводите на сестра ми, разказваше им тази носителка на лоши новини. Тя си стегна багажа, за да напусне града.
но когато ни каза с кого има намерение да тръгне и за къде, положихме всички усилия, за да я спрем. Жената, която беше избрала за своя спътница, беше забъркана в долнопробен скандал, беше се омъжила за някакъв нехрани майко. Но баронесата пренебрегна всички предупреждения, дори това, че местността, която и предстоеше да прекоси, е най-опасната в цялата страна. Беше станала толкова странна и своенравна, че предположихме нов пристъп на болестта. Искахме дори да оставим детето при нас, за да бъде и баронесата по-спокойна, но тя не желаеше и да чуе. Тъй, че не бях изненадана, когато след по-малко от седмица ни донесоха трупай, за да я погребем както подобава. Визитната картичка на сестра ми била единственото, което намерили в чантичката й. Тя лежала в канавката край пътя, покрита криволяво с камъни и пръст. По всяка вероятност, онази жена на име Добс, поне се е опитала да я погребе. Така възникна още едно име, още една следа и този път имаха поне малко късмет, ако думата изобщо беше уместна, защото госпожа Добс беше отпътувала за града, в който се намираха сега, за над час, щата Мисисипи. Но дали 20 години по-късно още живееше тук? Сестрата на госпожа Русо не беше чувала за нея, въпреки че беше прекарала в този град последните 10 години от живота си. Дори госпожа Добс да беше тук, можеха ли да са сигурни, че ще им каже къде е детето? Щом пристигнаха, Серж веднага отиде в кметството с надеждата да получи там отговор на въпросите си. Ако не сполучеше там, щяха да обиколят утре целия град, дано открият нещо. От опита си в Ню Орлианс вече знаеха колко време може да отнеме това. Толкова неща могат да се случат за 20 години. Сега им се струваше, че по всяка вероятност никога няма да открият принцесата, дори ако е още жива. Колкото и неприятна да беше за краля мисълта, че трябва да отиде в Америка и доведе принцесата, възможността да се върне вкъщи в празни ръце му беше още по-непоносима. Установих, че най-добре се вижда от онази маса отпред, осведоми ги Васили, щом се върна при останалите. Дали да предложим на хората, които са я заели, бъкшиш? Или направо да окупираме масата? В края на краищата, благородниците имат известни привилегии, нали така? Дори тези селендури трябва да го имат предвид. Не се ли разбрахме, че ще пътуваме инкогнито? Възрази сухо Стефан. Вярно, въздъхна Васили, но тогава трябва чисто и просто да заемем масата, силата също си има предимства. По дяволите, я стой мирен. Изсъска Лазар като скочи от мястото си. От моя стол естрадата се вижда чудесно. Хайде, ела да седнеш тук. Щом настояваш, приятелю? Стефан се захили в шепа, защото Васили наистина се справи много умело с положението. А Лазар прехапа устни от облегчение, че за сега поне няма да му се налага да вади ножа. И четиримата бяха тази вечер твърде агресивни, но се случваше Васили да се умее да използва много умно и ловко тяхната нападателност като оръжие за защита. Лазар не се съмняваше, че това му доставя голямо удоволствие. С Васили бяха заедно от деца, бяха ги мъчили едни и същи придворни учители, бяха получили еднакво образование, бяха си спечелили едни и същи врагове. Двамата много си приличаха, мислите им се движеха в почти еднаква посока, бяха близки приятели. Една от малкото разлики между тях беше, че Лазар се затрудняваше да се съсредоточи върху повече от един въпрос. В момента беше погълнат от мисълта, че Стефан и Васили положително ще се забъркат в някоя свада, за да се отърсят от последното разочарование. Чудеше се какво да предприеме, за да спаси положението. Лазар не подозираше, че Васили си е намерил отдушник, предстоящото представление. Затова прие да му отстъпи мястото си като по-добро. Нетърпеливото очакване на хората в пълната кръчма беше заразило и него. Представлението трябваше отдавна да е почнало и все повече клиенти изразяваха шумно недоволството си от закъснението, тропайки по масите. Изглежда, чакането си заслужаваше. Може би тази харемна танцорка наистина беше толкова добра, колкото казваха, или се мъчеше сам себе си да измами? Какво ли щеше да види? Някоя неопитна дебютантка, някоя жалка невежа, която си въобразява, че изпълнява прочутия танц на ханамите. Тези американци представа нямаха от такива работи, а Васили, за щастие, в момента разбираше, че е смешно да бъде претенциозен. Стефан се боеше, че в противен случай едно разочарование след прекомерно очакване, може да им струва скъпо. В същия миг Васили се наведе и прошепна на Стефан. Подсказаха ми,
че тази танцорка можеш да я имаш за няколко гроша. Една десета от майсторлъците на моята Фатима да владее, пак ще я поканя и за частно представление. Василий, не рискуваш ли излишно с тия курви? Навъси се Лазар. Три в Нью Орлианс, една на парахода и сега тази, защото танцувала с корема. Току виж си отнесъл от пустата Америка някой спомен, дето хубавичко ще ти изрисува оная работа. Откакто сме прекрачили този прак, все мърмориш, прекъсна го Стефан, преди избухливостта на Василий да е докарала нещата до лош край. Плашеха го и двамата, защото често се хващаха за гушите с откровено желание за кръв в очите. Докато се обърне и тупаницата вече е почнала, за да завърши рано или късно с гръмогласен смях. Василий просто не може да повярва, че сме тук, само за да преглъщаме тази конска пикня, дето ни я пробутват за бира. Или за да гледаме как някаква вманиачена чужденка се излага на присмех с танците си. Щом го казваш и ти, започвам наистина да се съмнявам, тросна се Василий, но светло кафявите му очи все още се смееха. Виждаш ли докъде я докара, бе мърморко, обърна се той към Лазар. Не знаеш ли колко гаден става Стефан, като ни се ядоса? Божичко, Василий, изстена с престорен ужас Лазар и се отпусна на стола си. Защо не го подканиш веднага да ни накълца на парчета? Наистина ли съм те ядосал, приятелю? Обърна се Василий към Стефан, вперил в него невинен светло син поглед. Ти направи каквото можеше, отговори му загадъчно Стефан. Но нали знаеш, че обикновено не се вслушвам в рева на млади магарета? Зная какво искаш да кажеш и признавам, че добре си ме разбрал, наежи се Василий. Ей, вие двамата, ако не си затворите устата, ще изтървете цялото шоу. Василий погледна към естрадата и се наведе напред. Само след миг дребните закачки бяха забравени. Громогласната сбирщина в кръчмата избухна в див възторг, а Лазар впери в сцената отначало недоверчив, а после възхитен поглед. Сега и той не можеше да откъсне от нея очи. За разлика от него, щом почна танца, Стефан свъ си чело. Беше очаквал всичко друго, само не и това. Не беше и сънувал, че ще види танцорка, която ще пожелая само за себе си. Глава 4. Този вавилонски ангел притежаваше тяло с идеални пропорции и беше неизказано нежен. Както всички мъже в кръчмата, и Стефан затаидах, омагьосан, неспособен да откъсне от нея очи. Този танц имаше една единствена цел – да събуди чувствеността. Но в движенията на девойката имаше грация, която му придаваше невинност. Може би тя се бранеше по този начин от сбирщината мъже, на които предлагаше танца си. Но за Стефан беше вече твърде късно. Беше срещнал жена, способна да подлуди мъжа, събуждайки у него противоречиви чувства, луда страст, но и безмерно желание да я закриля. В момента изпитваше само страст. Беше се запитал в какъв ли костюм ще се появи танцорката и реши, че сигурно няма да използва рискованата прозрачност, от която не се бояха в харемите. Там жените бяха наложници или робини, танцуваха, за да се харесат на господаря си, да привлекат, сред толкова жени в харема, неговото внимание. Но тук беше Америка, където жените много внимават крайниците им да са скрити, почтените жени, разбира се. Тази тук беше проститутка, която танцуваше само пред мъжка публика, беше и позволено да открие поне ръцете и част от краката. Танцът изискваше да поголи и корема. Оказа се, че не е познал. Шалварите на танцорката започваха малко под пъпа, плътно прилепнали към ханша и бедрата, но оттам падаха вече широки и леки, чак до глезените, към които ги пристягаше тясна лентичка. Плътът, с цвят на лавандула, не беше прозрачен, но толкова тънък, че при някои движения прилепваше плътно към тялото и очертаваше нежните му форми. Елекът от същия плат беше къс, но не толкова, колкото би желала публиката, защото стигаше до коланчето на шалварите. Дългите буфана ръкави бяха пристегнати на китките. Очертаваше стройните и гърди, но надолу падаше свободно, за да следва лесно движенията на тялото й. Целият костюм беше обсипан с сребърни парички, които блещукаха на светлината на свещите. Безброй гривни по ръцете и глезените извън тяха в ритъма на танца и доказваха, че тази жена го владее до съвършенство. Впрочем това стана ясно още в мига, в който тя се появи на сцената. До кръста косата й беше покрита с шал от същата лилава материя, но косата й беше по-дълга от шала, ябаносово черните масури, свободно разпилени по крехките й рамене, ту политаха, ту се отпускаха в ритъма на танца.
Късо голо закриваше лицето и до очите, издължени като на ориенталка. Стефан, който я наблюдаваше внимателно, бързо разбра, че това впечатление е постигнато с туш. За това допринасяше и начинът, по който държеше погледа си сведен, сякаш не искаше мъжете в кръчмата да виждат лицето й. Оголени бяха само босите и нозе и няколко сантиметра около пъпа. Но дори тях мъжете зърваха само от време на време, когато се изправяше за един къс миг, прибавните вълнообразни движения на корема. Дано Васили се задоволи с тази кратка, възбуждаща гледка на голия пъп, мислеше си Стефан, защото повече нямаше да види. Поне не тази вечер. Чудеше се как ли ще го възпре да направи онова, което се бе зарекал. В такава ситуация най-доброто е откровения разговор, реши той, и го подхвана, веднага щом девойката завърши танца си и изчезна през черната врата до сцената. Ти свали напоследък толкова фусти, че тази ще трябва да ми я отстъпиш. Ами, ще има да чакаш? Лазаре, чули го? Огледа се смаяно златокосият Васили. Иска да ми свие тая женска изпод носа. Тя още не ти е в ръцете, заяви Лазар. Пък и прав е, ти напоследък наистина не се лишаваш от нищо, приятелю. И много-много не подбираш. Стефан е къде-къде по-придирчив от тебе. Готов съм да делим. Не аз, отговори Стефан и в гласа му прозвуча коварна мекота. О, това ли било? Засмя се Васили, готов този път да отстъпи, защо не каза веднага. Вземи я, ако тя се съгласи, разбира се. Васили нямаше намерение да обижда, когато и да било, но като чу тежкото дишане на Лазар, проумя колко необмислена и неуместна е била подигравката му. Неволна, но пределно ясна. Той пребледня като платно. Висок, строен и хубав, той наистина засенчваше приятелите са. Жените го обожаваха и преди Васили честичко дразнеше с това приятелите си. Отказа се от този навик откакто Стефан бе обезобразен при опит да спаси от глутница гладни вълци единствения си брат. Но аз не исках. Васили беше ужасен от себе си и просто не можа да довърши. Отмести рязко стола си и излезе, без да се обръща, с широки крачки от кръчмата. Той наистина не искаше да те засегне, беше само шега, обади се предпазливо Лазар в тишината, обгърнала изведнъж масата им. От 10 години не е изтърсвал такива неща. Мислиш, че съм глупав и не разбирам? Божичко мили, Стефане! Възкликна Лазар. Защо си толкова чувствителен към всичко, свързано с... Иди го върни, че токувиш си прерязал гърлото при мисълта, че може да съм се докачил. Обясни му, че съм много по-дебелокош, отколкото си въобразявате вие двамата. Но това беше лъжа. Думите на Васили му напомниха, че жените и най-вече красивите, бягаха от него. Тези думи отвориха старата му рана. Както повечето мъже, които можеха да си го позволят, и Стефан си намираше жена, щом пожелаеше. Но бяха проститутки, жени, които нямаха друг избор, особено след като хвърляха поглед върху златото, което им се предлагаше. Усещаше, че въпреки това го правят на сила и вече рядко отстъпваше на желанието си. Запита се защо, загледан в танца на малката проститутка, беше забравил всичко. Дали го беше възбудил и запалил само нейният танц, та така силно я беше пожелал? Или просто отдавна не беше имал до себе си жена? Та или иначе, тази тук беше събудила нещо властно в дълбините на душата му, въпреки че прецени иронично танца и като не особено еротичен. Впрочем всичко това вече нямаше значение, защото усети как желанието му угасва. Не му се прибираше в хотела, където щяха да го чакат Васили и Лазар. Те не биваше да забележат, че е променил решението си и се е отказал от момичето. Продължаваше да седи на мястото си да отпива от бирата и да наблюдава замислено другите мъже в кръчмата, когато влезе барманката. Не би могъл да каже, защо му направи впечатление. Не си струваше човек да я погледне втори път, толкова изпито, изморено беше лицето й, с гладко вчесаната назад коса и толкова неженствени бяха движенията й. Въпреки това погледът му я последва, когато тя донесе табла и се залови да чисти освободила се маса. В походката имаше грация, движенията й бяха енергични, прекалено енергични за жена, която изглеждаше толкова уморена. Таня също го забеляза веднага и изпита неудържимо желание да се прекръсти. Ако дяволът можеше да приема човешки образ, сигурно очите му щяха да са като на този мъж. Очи, в които гореше жълтатски пламък. Чудна работа. Трябва да беше наистина капнала, въпреки възбудата, която я владееше допреди малко.
Толкова време беше минало, откакто танцува за последен път, цели 6 години, да, точно толкова. Боеше се, че може вече всичко да е забравила, но за щастие не беше така. Та нали близо половин година бе танцувала в кръчмата всяка вечер. Доб се накара, защото Лейла изчезна един божи ден с някакъв нехрани майко. Лейла беше първата им танцорка, тя научи и Таня да танцува. Беше пристигнала в града с театрална трупа и реши да остане, защото се беше скарала с някакъв актьор. За Доб с този ден се оказа щастлив, защото Лейла и нейният екзотичен танц превърнаха кръчмата в това, което беше сега. От мизерна пивница, която не носеше почти никакъв доход, тя се превърна в заведение, от което падаше добра пара. Добс бе намерил най-сетна атракция, с която да конкурира бордеите и игралните домове наоколо. Той даде на кръчмата и новото име, което съответстваше по-добре на характера на танца. Божичко, как побесня, когато Лейла ги напусна. През това време Таня беше освоила достатъчно добре този танц, или поне собствената си представа за него. Добс се задоволи с нейните възможности, просто нямаше друг начин да задържи клиентите си. По това време Таня беше още девойче, но тялото й беше вече почти толкова развито, колкото сега. Освен това Лейла я беше научила как да използва кремовете и пудрите, с които хората от актьорското съсловие умееха така смайващо да променят външността си. Това беше важно, защото Добс не желаеше в никакъв случай да се разбере, че тя е на сцената. Рядък случай, в който Таня беше напълно съгласна с него. Когато някои от клиентите разбраха все пак каква е работата, Добс намери едно младо момиче, което Таня научи да танцува. С огромно облегчение възложи на друга вечерния спектакъл. Таня обичаше да танцува, но мразеше начина, по който я гледаха мъжете в кръчмата. Още по-примитивни бяха гнусните възклицания, придружаващи излизането и на подиума. Въпреки всичко, докато не оздравеше Ейприл, трябваше да танцува, за да не допусне конкуренцията на съседните кръчми още повече да се засили. Харема скоро щеше да стане нейни и беше твърдо решена да брани собствеността си. Но се закле, стане ли кръчмата нейна, повече да не се качи на сцената. Щеше да обучи още танцорки и да се спаси веднъж завинаги от опасността да бъде разкрита. Таня потрепери от ужас, защото, нямаше съмнение, пламтящите жълти очи продължаваха да я следят. Въпреки че инстинктът я предупреждаваше, не го поглеждай. Тя го направи и бе подканена тутък си с заповеднически жест да иде на масата му. Не така плашливо, малката. Не, не е дявола. Въпреки това никога не беше вървяла толкова бавно, както сега, докато се приближаваше към този почернял от слънцето, богато облечен джентълмен. А после едва не избухна в глупав смях. Вече на две крачки от него, проумя заблуждението си. Светлината на свещите се отразяваше в очите на мъжа и ги превръщаше в пламтящи въглени. Не бяха жълти, а светло кафяви, с цвета на златисто шери. И бяха хубави, наистина красиви на това тъмно, бронзово лице. Вече до масата му, тя се усмихна от облегчение. В кръчмата това и се случваше за пръв път, защото доброто настроение не се връзваше с усилията да изглежда безлична. Тук тя беше само добрата стара Таня, за която се знаеше, че е дъщерята на Добс, непривлекателно момиче, което никой не пожелаваше. Но този човек беше чужденец, навярно от парахода, който щеше да продължи утре пътя си. Излишно беше да се замисля над малката си грешка. Какво ще обичате, господине? Усмивката обърка Стефан. Не защото не подхождаше на това изнорено от тежък труд лице, а защото жените много рядко му се усмихваха, особено при първа среща с него. Обикновено изглеждаха смутени, докато вперваха с смесица от любопитство и ужас погледи в белезите по неговото лице. Белезите бяха първото, което хората, мъже и жени, съзираха застанеше ли пред тях. Но това момиче сякаш изобщо не ги забелязваше, или... Може би не и се виждаше чак толкова отблъскващ по простата причина, че и тя самата не беше твърде привлекателна. Тъй или иначе, зарадва се на начина, по който тя го възприе. Особено след мрачните мисли, в които бе потънал допреди малко. Радостта не му попречи да види, че с момичето нещо не е вред и това чудно нещо, сякаш го загложди. Тя имаше очи на смеещо се дете, искрящи от преливаща веселост. Но те сякаш не бяха нейни, както и равните бели зъби. Той самият имаше красиви очи и чудесни зъби, та едва ли тъкмо те бяха го привлекли в момичето.
Сивата риза и фланелката, които носеше, бяха мъжки и я правеха безформена и грозна. Черната и пола беше проста селска дреха. На всичкото отгоре носеше на хълбука си нож. За какво, по дяволите, можеше да й потрябва пък той? Тесните й длани бяха зачервени и загрубели от едната страна, но от другата кожата им беше нежна като на праскова. В рязък контраст с нездравата бледост на лицето, цялото в тъмни петна от анемията. Още нещо, контрастиращо с енергичната й походка, която първа му направи впечатление. Сякаш по интуиция, Стефан изказа на висок глас твърде невероятното си предположение. Този черен туш за очи сигурно дяволски трудно се измива, нали? И докато тя се задъхваше от възмущение, избухна в смях, който стана още по-гръмогласен, когато тя припряно се опита да заличи грешката си и забърса очи. Сега всичко, което му се беше сторило странно, намери обяснение. Нищо чудно, че на сцената беше крила лицето си. С изключение на светло-зелените очи и безукорно белите зъби, то беше ужасно грозно. Тук в кръчмата тя криеше тялото си и в това също нямаше нищо чудно, защото дори под широките шалвари се отгатваха линиите на очарователно, привлекателно тяло. Момичето играеше очевидно двойна роля, на танцорка и на проститутка, но беше и кръчмарка, която искаше да си върши спокойно работата. Няма нищо смешно, господине, сопна му се ядосано тя. Избърса чернилката и сякаш още повече му се разсърди. Искате ли да ви помогна? Попита я Стефан, продължавайки весело да се смее. Мислите, че има още? Не, благодаря, измърмори тя неприязнено. После хвана края на ризата, за да опита още веднъж. Не се сети, че когато я вдигна, коланът се отпусна и мъжът успя да хвърли поглед върху нежната кожа на корема й. Стефан вече не се забавляваше. Девойката отново бе разпалила страстното му желание. Когато дрехите й си възвърнаха обичайните гънки, върху плата личаха въз черни петна, макар Стефан да не откри по очите и следи от туш. Сега те бяха все още леко изрисувани, а тъмните сенки под очите след усиленото търкане бяха станали по-светли. Това го накара да изпита огризение на съвестта, а цената, която беше готов да й плати, подскочи неимоверно. След като изредихте всичките ми грешки, бихте ли ми казали най-сетне какво ще обичате? Имам и други клиенти. Тебе. Моля. Теб искам. Значи добре беше чула от първия път. Мъжът очевидно си правеше шега, нали я виждаше как изглежда. 7 години бяха необходими, за да овладее до съвършенство този маскарад, сега и бяха достатъчни няколко минути, за да постигне необходимия ефект. Външността й трябваше да отблъсква мъжете, а не да ги привлича. Този тук и харесваше, може би тъкмо защото беше суров и мрачен. Ако се съди по безукорната кройка на моряшкия кител, обгръщащ широки рамене, беше на всичкото отгоре и богат. Но тъкмо зад това съчетание от пари и привлекателна външност се криеше обикновено типа мъже, за които тя просто не съществуваше. Отначало го беше взела за испанец или мексиканец, защото беше тъмнокос и явно чужденец. Но испански акцент щеше да разпознае, а правилният му английски издаваше друго. Идваше, може би, от севера. Рядко имаха клиенти от тази част на страната, защото тамошните мъже бяха разглезени и не обичаха да се смесват с грубияните, редовни посетители на харема. Този тук имаше изпитото лице на сокол, веждите му бяха синкаво-черни, а устните тънки и прави. Силната мъжествена челюст беше гладко избръсната, с изключение на белезите. Те покриваха горната част на лявата му буза, резките, сякаш прокарани отгоре надолу, бяха цял инч дълги. Белези имаше и по брадичката, сякаш звяр беше впил зъби в лицето на мъжа, звяр, когато са успели да спрат, преди да е разкъсал на парчета лявата му буза. Белезите събудиха у нея усещането, че нещо ги свързва. Този мъж знаеше какво е силна болка, а болката беше и за нея нещо добре познато. Нямаше да допусне, разбира се, да му позволи от съчувствие да й се присмива. Безапелационното твърдение на мъжа, че я е пожелал, не заслужаваше дори отговор. Затова каза само. Благодаря ви, но такива поръчки приема ги. Сега ще ви я пратя. Тя се обърна, но направи само крачка, защото той хвана за колана и я придърпа към себе си. Таня се спъна в краката му и изведнъж се озова в неговия скут. В първия миг просто не можа да реагира, толкова я обърка държанието му. Най-сетне му хвърли укоризнен поглед, а в гласа й прозвуча предупреждение.
Излагате щастието си на сериозно изпитание, господине. Ше-ше-те, нямаш основание да се оплакваш, ухили се той и хвърли в полата и 5 монети от по 20 долара. Таня не беше виждала толкова пари на купи в пери в жълтиците невярващ поглед. Знаеше, че Ейприл и Еги продават благоволението си за 1-2 долара, а това тук беше повече, отколкото Добс им плащаше месечно за цяла вечер тежък труд. Само като си помислеше колко работа можеха да извършат тези пари. Можеше да наеме слуга, да си купи нови дрехи, нещо, което никога не бе могла да си позволи. Значи той наистина не се шегуваше. Бог да е на помощ. Никога не бе поставена на толкова сериозно изпитание. Желанието да докосне жълтиците беше непреодолимо. Този мъж трябва да беше същински дявол, що ме накара изобщо да се замисли над предложението му. И какво толкова щеше да се случи? Щеше да му предложи девственост, която не пазеше за никого, нали се беше заклела да не се омъжва. Какво лошо можеше да има във всичко това? Тя усещаше силния му притегателен дъх на мъж. Беше забелязала, че е много чист. Дрехите му, цялата му външност бяха безукорни. Би могъл даже да й хареса. Божичко, но какво ставаше с нея? Мисля, че вие наистина сте дявола, каза тя, очудена повече от себе си, отколкото от него. Той нямаше представа, защо бе стигнала до такова заключение, но отговори. Не си ти единствената, която го твърди. Зелените очи се присвиха. Би трябвало поне да се опитвате да отричате. Защо да трябва? Засмя се той. Ами защото, защото. Ох, не е ли все едно? Тя се опита да стане, но ръцете му, обгърнали кръста и не позволиха. Присви още по-силно очи, но той само продължаваше да се смее. Уверявам ви, господине, сбъркали сте адреса. Стефане, прекъсна я нечи и нетърпелив и ядосен глас, не бих искал заради глупава грешка да имам после огризение на съвестта. Не сега, Васили, измърмори нетърпеливо Стефан. Отвори си очите и бъди така добър да видиш, че в момента съм зает. Таня се обърна и изживя тази вечер втора изненада. Пред нея стоеше същество, което можеше да бъде наречено само златокоса Донис, руса, падаща на меки вълни коса, златиста кожа и кафяви очи, изкрящи като тези на мъжа, който я държеше здраво в плен. Този нов клиент по име Василий също я плени, защото имаше приказна външност, защото беше най-красивото същество, създавано от Бога, или поне най-красивото, което тя беше виждала. Той също гледаше Таня и сякаш не можеше да повярва на очите си, но после само изпъшка и се обърна към приятеля си. Както разбирам, Стефане, предал си се без бой. Но нима трябва да се задоволиш с такова нещо? Изрече той с погнуса, посочвайки Таня с глава. Мога собственоръчно да ти доставя онази танцорка. На Таня и беше необходимо време, за да проумее, че току-що я обидиха по най-долнопробен начин. Наистина, не можеше да мине за хубавичка, но от всеки мъж трябваше да очаква поне достатъчно почтеност, че да се въздържа от изявления. А този тук не изглеждаше достоен да бърше пода, по който тя стъпва. От това още по-силно я заболя. Повече, отколкото мислеше, че изобщо е възможно. Не допускаше, че няколко думи на безсърдечен чужденец могат така да я наранят. Това я вбеси. Две трудно съвместими чувства бушуваха сега в гърдите й. Какво си въобразяваха тези чужденци и кои бяха? Единият, сигурен, че може да я купи, другият не по-малко уверен, че разумен мъж не би поискал да я купи. Имаше едно единствено желание, да се махне от тук и още, да им отмъсти. Но преди всичко трябваше да се освободи от силния тъмен мъж. Надяваше се да се изтръгне от ръцете му, защото прегръдката му се беше по-охлабила. С цялото достоинство, на което беше способна, тя се изправи и сложи внимателно жълтиците на масата. Миналата вечер в харема беше станало сериозно сбиване, не биваше днес да се повтори. Тя обърна гръб на двамата мъже, за да се отдалечи. Мъдро решение, с което би могла да се гордее, но изведнъж ядът и надделя, тя рязко се обърна и зашлеви на златния Адонис яка плесница. Последвалото стана за секунди, защото тримата реагираха почти едновременно. Василий вдигна ръка с нескритото намерение да удари момичето по задника. Стефан скочи, за да задържи ръката на приятеля си, а Таня измъкна ножа си. По изключение нямаше желание да го пуска в действие. Дори не подкани мъжете да си вървят.
И докато двамата още стояха неподвижни, вперили поглед в Танилия нож, тя самата отстъпи няколко крачки назад, обърна се и избяга през задната врата. Щом момичето изчезна от погледите им, Стефан изръмжа яростно на приятеля си. Василий, чувствителен си колкото едно прасе. Тая мръсница ме заплаши с нож, отговори, безкрайно учуден, Василий. Ами да, так и беше готов да я удариш, прекъсна го с отвращение Стефан. С пълно право, защото тя ме зашлеви. Това ти си го изпроси. Василий свира мене и се ухили. Голяма работа. Най-важното е, че ти ми прости глупавите приказки преди малко. Хайде, казвай, да ти докарам ли сега танцорката? Идиот. Тя беше танцорката. Само леко потръпване на клепачите издаде очудването на Василий, но той веднага направи крайно уместна забележка. Значи, дошъл съм тъкмо на време, за да те спася. Някой ден само ще ми благодариш. Глава 5. Когато Серж им донесе отчайващата новина, че и госпожа Добс отдавна е починала, Василий предложи веднага да се върнат в харема, но Стефан ги убеди да изчакат до следващата зарен. Каква ирония на съдбата, без да подозират, бяха стигнали толкова близо до целта си. Кръчмата беше собственост на някой си Добс, беше разузнал сержант, а този Добс беше съпругът на жената, заради която бяха тук. Живееше повече от 20 години в този град и беше последната им надежда да научат нещо за Татяна. Всъщност на Стефан просто щеше да му е много неудобно да се появи още веднъж пред очите на малката танцорка. Не можеше да си прости, че е станал безмълвен свидетел на това, как Василий арогантно я обиди. Кораво сърдечието на този човек сякаш го скова за миг и го лиши от дар слово. Но това не го извиняваше. Беше си избрал момичето за тази вечер и то беше под негова закрила. Трябваше на време да се застъпи за него. Веднага разбра какво бе ядосало приятеля му, та без много да му мисли, грубо обиди непознатата жена. Василий си знаеше, че с невъздържаната си забележка той е виновен за създалата се ситуация. Искаше да поправи час по-скоро грешката си, но отново сбърка. Защото избра презрението, негов специалитет и оръжие, което владееше до съвършенство. Стефан искаше на всяка цена да попречите да се върнат в кръчмата, преди да е сигурен, че момичето вече няма да е там. Сутрин заведението беше затворено и можеше да е спокоен, че няма да я срещне. Но кой им отвори вратата, когато Серж почука? Жената, която Стефан така не искаше да види. Щом зърна посетителите, тя побърза да затръшне и той яко вратата пред носовете им. Беше наистина необичайно и за четиримата, някой да им затръшне врата под носа. Реагираха всеки по свой начин. Серж стана агресивен и попита. Да я струша ли? Но още преди някой да отговори, Василий избухна гневно. Тая безсрамница. Или си мисли, че с нощното беше малко? Трябва да й дадем добър урок и да я сложим на място. Или все още си на друго мнение, Стефане? Стефан беше зает с мисълта как да преодолее отвращението от самия себе си, защото първата му реакция на затворената врата беше облегчение, чувство с неприятния привкус на непознато за него малодушие. Затова отговорът му прозвуча доста рязко. А къде е мястото, според тебе? Не разбрали, че тя не е някоя кардинска селенка? Тя е американска селенка. Виждаш ли разлика? Проклет да съм, ако зная къде е разликата, обади се Лазар, който чудесно се забавляваше с къвгата на приятелите си. Хайде да предложим на жената сама да я посочи, предложи той, ухилен. Преди това трябва да разбиеш вратата, напомни му сержант. Не чух да щраква ключалка, каза Василий. Я опитай да я отвориш. Още не беше свършил, когато ключалката изщрака и Серж попита още веднъж дали да разбие вратата. Стефан пристъпи с гневно сумтене напред и раздруса вратата. Госпожо! Извика той. Не идваме заради вас, търсим Уилбърт Добс, моля ви. Добс е болен, чу се женски глас. Сега аз командвам тук и трябва да говорите с мен. Но най-добре ще е изобщо да се откажете. Отговорът ти дойде много бързо, положително беше подслушвала зад вратата. Това би засилило смущението на Стефан, ако не беше толкова ядосен от упорството й. Ако не искате кръчмата да остане без врата, докато ви я оправят, викна той, бих ви посъветвал, госпожо, да отворите час по-скоро. Магически думи, навярно. Вратата се отвори, но момичето стоеше пред тях и им препречваше пътя. Беше сложила ръце на хълбоците и едната почиваше върху дръжката на ножа.
Той беше все още в ножницата, но Василий и Стефан знаеха колко бързо това можеше да се промени. Воинствените пламъчета в очите й свидетелстваха, че и днес не би се поколебала нито за миг. Облечена беше почти както миналата вечер, само ризата беше с друг цвят, подчертаващ още повече бледостта на лицето. Силната дневна светлина не беше твърде благосклонна към нея. Като за чужденец говорите добре английски, обърна се тя към Стефан, без да удостои с поглед останалите. Но, изглежда, не разбирате всичко. Вече ви казах, че Добс е болен, и значи, не бива да го тревожите. Стефан тръгна заплашително към нея, но тя не отстъпи нито на милиметър. Смелостта й беше достойна за възхищение, но при дадените обстоятелства, твърде глупава. Той беше с цяла глава по-висок от нея и несъмнено много силен физически. Освен това тя нямаше представа докъде може да стигне този мъж. В погледа му бяха затрептели ядни пламъчета, за които той самият не си даваше сметка. Не подозираше също, че тъкмо те бяха причината дланите на момичето внезапно да се изпотят. Надявам се, че вие разбирате достатъчно добре английски, изрече той със стена закана в кроткия глас, та ще проумеете най-сетне, че ние ще говорим с Уилбърт Добс, независимо от това дали ви харесва или не. Не могат да ни спрат никакви ваши думи или действия. Ако моят английски не ми изневерява, това значи, че ще направите добре, ако веднага ни се махнете от пътя. Тя му хвърли продължителен гневен поглед, но каза: Е, влезте. Идете да разтревожите един умиращ и нека това легне на вашата съвест, не на моята. С тези думи тя се обърна, освободи им пътя и изчезна. Трябваше поне да я попиташ къде по-точно ще намерим онзи тип, избоботи Василий, докато влизаха подир Стефан в къщата. Лазар, за когото цялата сцена продължаваше да бъде повече от комична, само се изсмя. Сигурно ще е по-лесно сами да го открием, Василий, отколкото да изтръгнем от нея повече информация, реши той. Няма да претърсваме царски дворец, а няколко мизерни стайчета. Ами да почваме тогава. На дневна светлина тази барака може да те накара да повърнеш. Всъщност миришеше повече на сапунена луга, отколкото на застояла бира. Някой беше отместил масите, беше вдигнал върху тях столовете с преобърнати надолу седалки и беше измил пода, по който още личаха мокри петна. Кръчмата беше толкова чиста, колкото изобщо можеше да бъде. Тъй, че погнусата на Василий идваше само от собственото му настроение. Неочакваното посрещане беше отприщило навика му да се подиграва. Уилбърт Добс, който в този миг се оплакваше громогласно от закъснението на закуската си, сам им посочи верния път, тясна стълба водеше нагоре към още по-тесен коридор. Гласът му беше не като на болен, а по-скоро като на ядосан и гладен възрастен мъж. За Лазар и този епизод беше ужасно интересен, навярно защото Василий го възприемаше съвсем иначе. Дали нашият малък зеленоок дракон не е мързеливата глупачка, която вика? Предположи Лазар на висок глас, готов да се разсмее. Глупачка, може би, но защо мързелива? Възрази сержант. Мен ако питаш, жената се претрепва от работа. И както я гледам, вече е с единия крак в гроба. Серж беше формулирал очевидното още по-безмилостно от Василий и Стефан отново усети угризение на съвестта. Биваше ли да е толкова жесток с нея? Жената наистина беше капнала от работа. По-скоро това, а не случилото се миналата вечер, беше главната причина за лошото посрещане. Не, наистина не биваше да я изкарват от търпение. На какво прилича това? Възкликна нетърпеливо Василий. Тази безсрамна повлекана не заслужава да се занимаваме с нея, най-малко сега, когато може всеки момент да разберем къде е принцесата. Или да не научим нищо, отвърна Серж, въпреки че веднага протегна ръка към дръжката на вратата. С удоволствие бих отложил поредното не, поне за известно време, каза той. Таня, да те вземат дяволите дано. Чуха четиримата, още преди да са отворили вратата. Този път с какво ще се оправдаваш? Думите замръзнаха на устата му, когато видя четирима мъже да прекрачват един след друг прага на малката стая. Спалнята беше толкова тясна, че с мъка се сместиха всички. Уилбърт Добс се изправи рязко в леглото, нещо доста трудно за подпухналото му тяло. Хей, какво значи това? Как влязохте тука? Изпелтечи той. Тонът, с който им заговори, беше все пак доста различен от този, с който разговаряше с Таня. В него прозвуча даже нещо като уважение.
Скъпите дрехи и държането на тези мъже му подсказваха, че няма работа с равни. Таня добре знае, че не желая да приемам посетители. Ако имате предвид момичето долу, то не е виновно. Направи каквото и беше по силите, за да ни отпрати, обади се Лазар. Значи не се е постарала достатъчно, изръмжа пренебрежително Добс. Както и да е, но сега ще е най-добре да се изслушаме. Въпреки че изобщо не ми е ясно, какво могат да искат от мен такива изискани господа. Това, което ни интересува, е свързано с покойната ви съпруга, отговори Лазар. С кой, Сайрис ли? Да не би да е наследила нещо от префиненото си семейство? То се отказа от нея, след като Айрис се омъжи за мен. Добс се разсмя при мисълта, че отдавнашната му грешка може след толкова време най-сетне да се оправдае. Защото Айрис се бе омъжила за него в пристъп на отчаяние. Беше забременяла от богатия си любовник, а той я беше напуснал. Тогава Добс си каза, че тя може да издигне престижа на кръчмичката, която беше купил наскоро в надчес. Реши да не изтървава шанса, предложи и брак. Но тя толкова бързо се декласира, така се отпусна, че женитбата не му донесе никаква полза. От сключената сделка загубиха и двамата. И сега надеждата му за закъсняло наследство в миг угасна. Не знаем нищо за семейството на вашата съпруга, господин Добс, каза мъжът, който заговори пръв. Интересува ни жената, с която вашата съпруга е напуснала преди 20-на години Ню Орлианс. Лудата чужденка. Значи, вашата съпруга ви е разказвала за нея? Попита Лазар. Нали я видях аз, когато си върнах Айрис. Не му беше никак приятно да му напомнят за онези времена. Тогава жена му избяга от него. Върна се вкъщи, в Ню Орлианс, да моли семейството си да я приеме. Оказа се, напразно. Тогава имаше право да извади душата от бой, макар че тя се върна при него. Но Айрис се върна с някаква чужденка, която не след дълго почина от треска. И им остави бебето. Тогава беше ужасно ядосен, че поне известно време няма да може да бие Айрис. Трябваше да е здрава и читава, за да се грижи за детето. Това надделя над жаждата му за мъст, защото веднага реши да задържат детето. След някоя и друга година то щеше да е слугиня като всички други, пък и го бяха получили даром. Докато си спомняше как се беше здобил с Таня, Добс изведнъж реши, че трябва да внимава. То аз нямам и какво толкова да ви кажа за оная жена, избухна той нервно. Нямаше пукнато пени, но беше склонила Айрис да я вземе със себе си. Въпреки че кабриолетът беше тесен за двете. Ех, Айрис беше милозлива. Нали има пряка параходна връзка между Ню Орлианс и Натчес? Защо е трябвало съпругата ви да пътува по суша? При това без охрана? Попита Лазар. Ще ви отговоря. Нямаше пари за парахода. Не разбирам какво ви засяга всичко това, но щом толкова искате да знаете, ще ви обясня. Пристигна с кабриолет, защото беше взела моя. Извадила беше голям късмет, че не го беше продала, Добс потъна в мрачно мълчание, защото съзнаваше, че е издрънкал повече отколкото тия трябваше да научат. Но нали без той се беше разбъбрил, все пак добави, жена ми си въобразяваше, че може да ми избяга. После си даде сметка, че няма накъде. Когато я намерих, тя вече се прибираше. Беше запалила огън край реката и се опитваше да лекува онази жена. Но треската надделя. Помня, че чужденката крещеше като луда. Някакви дивотии за атентати и царе. Най-често на някакъв език, който никога не бяхме чували. В редките случаи, когато проумявахме думите й, говореше за някакъв дълг, който не успяла да изпълни. Господ знаеше какво искаше да каже. Тъй или иначе, умря още същата нощ. И нямам какво повече да ви съобщя. Мисля, че имате, господин Добс. Гласът на тъмнокосия мъж беше рязък и категоричен, а очите му можеха да принадлежат и на дявола. Забравихте да ни разкажете за детето. Този мъж с враждебен, пронизващ поглед внушаваше на Добс по-силен страх от останалите трима взети заедно, макар и те да гледаха навъсено. Но този беше сякаш обладан от едно единствено, мощно чувство. Личеше, че се владее, но въпреки това внушаваше ужас. И на останалите трима им личеше, че са пределно напрегнати, но при тъмнокосия това веднага биеше на очи. Какво ли толкова важно можеше да има в сведенията, които събираха, питаше се Добс, и защо им бяха дотрябвали след толкова години. Лицето на Добс си оставаше напрегнато, но тонът му беше миролюбив и мек, когато каза. Не съм забравил, но всичко е толкова тъжно, че не обичам да си го спомням. Това е.
Да, имаше дете, но то се зарази от майка си, от същата треска. Нито Айрис, нито аз можахме да сторим нещо, за да го спасим. Въпреки че опитахме всичко. Глава 6. Умря ли? Недоверчивият възклик се чу едновременно от две страни. Добс не знаеше дали да продължи или да настоява, за разнообразие, да зададе и той няколко въпроса. Междувременно ръцете му бяха започнали силно да се потят и по челото му също избиха ситни капчици пот. Не ще и дума, беше от погледа на тези дяволски очи, проникващ сякаш зад мозъка му. Имаше чувството, че очите няма да се оставят така лесно да бъдат заблудени. Добс се изкашля и избърса незабелязано ръце в чершафа. Защо ви интересува това бебе? Много сте млади, за да му бъде някой от вас баща, нали така? Добс не получи отговор и това още повече го усъмни. Този път русокосият го стъпи с рязката си намеса в разговора. Добс едва му беше обърнал внимание, защото красотата го правеше сякаш по-малко опасен от останалите. Намерен е само един гроб, каза русият. Този на жената. Но дори той е бил само купчи на камъни, които с времето са могли да бъдат разпилени. Това беше изречено с толкова презрение, че Добс се вбези. Мъжете се държаха така, сякаш го бяха уличили в нещо ужасно. А какво можех да направя? Да я хвърля в реката? В нашия край, нямаш ли лопата, това правиш. Това не променя факта, че открихме само един гроб, обади се синеокият. Бебето не почина същия ден, бяхме вече на път. Сега го обсипаха с въпроси от всички страни. Още не беше отговорил на един и вече го объркваха с следващия. Колко дена по-късно? Няколко. По-точно. Два, по дяволите, два. По кое време на деня? Бе, луди ли сте, как да си спомня? Господин Добс, той по кое време на деня умря? Той ли? Защо той? Че той момиченце. Е, или беше? Беше. Беше. Но какво, за Бога, означава всичко това? Не е ли абсолютно все едно, дали е било момче или момиче и по кое време на деня е починало? Умря и толкова, и няма какво повече да ме питате, край. Боя се, че грешите, господин Добс, искаме доказателства. Доказателства, че сте погребали детето, както ни уверявате, господин Добс. С други думи, господин Добс, ще ни заведете на гроба й. Добс беше зяпнал тримата мъже, които го обсипваха с въпроси, сякаш бяха ненормални. Но те питаха най-сериозно. Много, много сериозно. Само тъмнокосият с дяволските очи не беше продумал по време на разпита нито дума, мълчеше и сега. Той само наблюдаваше, слушаше и тревожеше с мълчанието си Добс много повече от останалите с хилядите им въпроси. Вече не мога никого и никъде да водя, заяви Добс и за пръв път се зарадва, че това беше чистата истина. От 6 месеца не съм прекрачвал прага на стаята си. Откакто? Изобщо не ни интересува от какво сте болен, заявиха му с нескрита липса на съчувствие. Ще ви осигурим удобен транспорт и ще ви платим за изгубеното време. Не разбрахте ли? Няма смисъл, заинати се ядосано Добс. Зарових бебето в земята, понеже му стигаше съвсем малко гробче. Изрових с остър камък дупка и готово. Но нямаше с какво да отбележа мястото. Надгробен камък или друго нещо. Минаха 20 години и дори да можех да се ориентирам по първия гроб, за да преценя разстоянието, пак. Не, излишно е да си правите труда, прекъсна го тъмнокосият. Много ви благодарим. Сякаш по команда и четиримата му обърнаха гръб и излязоха от стаята. Добс се отпусна изтощен върху възглавниците, избърса си челото. Не проумяваше какво значи всичко това, но искрено се надяваше да не му се случи втори път. На стълбището Стефан изрече онова, което беше повече от ясно. Той излъга. Да, съгласи се с него Лазар. Но защо? Причината може да бъде само една, намеси се сержант. Мислите им вървяха в една и съща посока. И четиримата стигнаха до едно и също ужасяващо заключение. Изрече го, разтреперен, Васили. Можете ли изобщо да си го представите? Кръчмарска курва, при това ужасно грозна. Но цветът на очите и потвърждава нашето предположение, обади се Лазар, вече изгубил всяко желание да се смее. В този град сигурно има най-малко 100 зеленооки момичета, възрази му упорито Васили. При това тази отвратителна женска не може да е на 20, тя е поне на 30. Тежката работа състарява преждевременно, каза сержант, поки името Таня. Стига, изсъска Стефан.
Нали знаем как можем да проверим? Предлагам да направим необходимото, за да получим час по-скоро доказателството. Безсмислено е да стоим тук и да спорим кое е възможно и кое не. Чуйте ме, лудост е изобщо да я вземаме предвид, отново възрази Василий. Виж какво, Василий, ако се окаже, че тя е жената, която търсим, място за разсъждение няма да има. Знаеш го не по-зле от мен. В такъв случай бих предпочел изобщо нищо да не открия, отвърна му Василий. Впрочем не вярвам нито секунда, да именно тя. Не ме убеждава дори съвпадението на някои обстоятелства. Полумесецът на задника и ще те убеди. Защо не се гръмнеш, Стефане? И да знаеш, ако настояваш да продължиш издирването, ще трябва да се откажеш от моята помощ. Не желая да се приближавам още веднъж до тази шантава жена. Мисля, че едва ли ще имам нужда от помощта ти, отговори му сподавено Стефан. Лесно ще пожертвам няколко жълтици, за да накарам една курва да си вдигне полите. Повече едва ли ще ми потрябват. Тези думи накараха Василий да пламне. Нали именно той непрекъснато повтаряше, че тази жена е курва, но в устата на Стефан това звучеше вече съвсем различно. Курва за трона на Кардиния? Как можа братовчет му изобщо да го изрече? Преди двамата братовчеди да пристъпят към решаване на спора си с умруци, Лазар вече стоеше между тях. Защо ли не отида да попитам момичето направо има ли на тялото си необичайен белег? Ако може да ни опише този идиотски полумесец, ще спести излишни затруднения на себе си и на нас. Тя няма да ти отговори на толкова интимен въпрос, преди да разбере, защо и го задаваш, възрази сержант. Но, ако разбере, токувиш си изрисувала собственоръчно полумесец на задника. Да не е луда да изтърве такъв шанс? Серж, ние няма да й казваме какво търсим, обясни търпеливо Лазар. Тъй че, надявам се, тя няма да скрие. Още ли сте тук? Попита ги жената, за която водеха толкова спорове. Тя стоеше в подножието на стълбата с тежка табла в ръце и гледаше към тях. Хайде, ето ви вратата и побързайте, моля. Добс чака закуската си. Вече знаем, обади се Стефан и засли забавно по стълбата. Занесете му я, за Бога. Но, Стефане. Нетърпелив жест накара Лазар да млъкне. Стълбата беше толкова тясна, че Таня трябваше да изчака и четиримата да слязат. Нервничеше, защото таблата в ръцете й пречеше и я правеше беззащитна. Дяволските очи вече не святкаха както преди, но миналата вечер временното успокоение се бе оказало лъжовно. Тези очи можеха всеки миг отново да заискрят и да събудят страх. Ярките пламъчета в тях не бяха отражение на свещите, защото тази зарен нямаше свещи. Впрочем в момента по-силно святкаха очите на хубавеца, макар че... Мили Боже, очите на русокосия също мятаха мълнии. Все пак, на това ангелско лице те не бяха сатанински и толкова опасни, колкото очите на тъмнокосия. Сега изпепеляващият поглед на красавеца беше насочен към нея. По някакви свои причини този мъж я презираше. Миналата вечер бе усетила презрението му като шамар, а тази сутрин я гледаше, сякаш беше готов да я смачка с обувката си. Не можеше да отрече, че му отвръща със същото чувство. Само като помислеше за него и дъхът изсекваше. Болката от преживяното унижение изпълваше очите и със сълзи. Предпочиташе Добс да я налага всеки ден с бастуна, но не и да понесе втори път подобно отношение. Телесната болка рано или късно заглъхва, но срама от миналата нощ нямаше да забрави, докато е жива. Другите мъже не бяха и наполовината толкова опасни, колкото двамата и познайници от снощи. Единият беше висок и строен, с тъмно кестенява коса и сини очи, които я мереха сега от глава до пети. Той сякаш знаеше, че е скрила нещо, което бе решил на всяка цена да разбере. Таня не беше свикнала с толкова откровено любопитство. Другият мъж беше малко по-нисък и набит. Имаше черна коса и очи, но много светла кожа. Таня беше готова да се обзаложи, че в тъмните му очи чете симпатия и мълчаливото му състрадание и помогна, колкото и да й беше трудно, да стои изправена като свещ, силно стиснала устни. Когато и последният мъж слезе по стълбата, тя изтича като вихрушка по край четиримата с молба към Бога, никога вече да не й минават пътя. Не подозираше, че четири чифта очи я наблюдават внимателно, докато качва бързо стълбите, нито видя как на един от мъжете му заповядаха скимване да я последва. Таня нахлу в стаята на Добс и тръшна облегчено с крак вратата зад себе си. Глава 7. Добс си каза,
че нашите въпроси нямали нищо общо с нея, докладва Лазар. Беше се качил горе да подслушва на вратата на Добс, а после отново беше слязъл. Много настоя, ако се появим отново, да бяга надалече от нас, добави Лазар. Друго. Нищо важно. Повечето време се оплакваше, че му е забавила много закуската. Обсипа я с упреци. Тя наистина върти тук цялата работа и то почти без помощници. Една причина да не иска да я загуби, изкоментира сержант. Възможно. Но той не подозира какво искаме от нея, намеси се Стефан. Смяташ ли, че тя ще се забави горе? Попита той Лазар. Едва ли. Добс се държи отвратително с нея, непрекъснато и намира косури. На нейно място не бих останал миг повече от необходимото. Лазар още не беше довършил, когато чуха как горе се затваря врата. Миг по-късно момичето заслиза по стълбата, толкова пъргаво, че човек наистина можеше да се усъмни, дали изразът на изтощение, изписан на лицето й, не лъже. Като видя мъжете, Таня се вцепени, а после сложи ръка на дръжката на ножа, без да я е грижа, че с това издава страха си. Стефан едва не се разсмя. Тази жена не разбираше ли колко слабо е нейното оръжие срещу четирима мъже, обучавани от най-ранна възраст на рукопашен бой срещу други мъже. Нямаше намерение да й отнема чувството на сигурност, което очевидно и даваше този нож. Забавно му беше все пак да наблюдава жена, която си дава вид, че може да се справи и с четиримата. Вратата ли не можахте да намерите? Изгледа тя убийствено Стефан. Той не обърна внимание на опита и да го провокира. Трябва да поговорим с вас, госпожице. Доколкото разбрах, имахте да уреждате нещо с Добс. Вече го направихте, нали? Да, но не сме доволни. Тя вдигна високо тънките си вежди. Да не мислите случайно, че ме е грижа дали сте доволни. Лазар за малко не се задави от смях. Василий изръмжа нещо, издаващо отвращение, но, слава богу, не отвори уста. Стефан се притесни, защото тя може би не го съзнаваше, но думите й бяха двусмислени. Не се издаде, само смръщи чело. Имаме няколко въпроса. Нямам време. На които трябва да отговорите. Току-що ви обясних. Опитът на Таня да потрети отказа си беше посрещнат от гневните крясъци от няколко гърла. Престанете, госпожице. Извиняваме се за снощи. Извиняваме се и за грубия тон, с който разговаряхме с вас. Но сега настояваме да ни помогнете. Извинение, изревано по този начин, не струваше според нея пукната пара. Докато мъжът по име Стефан и натрапваше това извинение, другите трима се мотаеха безцелно из стаята. Изглежда, изобщо не ги интересуваше какво и говори Стефан, нито как, а Таня се беше надявала в думите му да прозвучи нещо като колективно извинение. Изглежда, грешеше. Онова, което и се стори безцелно снова не из стаята, беше всъщност добре замислена маневра, за да й попречат да излезе. Дори набитият с черните очи стоеше сега съвсем близо до нея, откъм стълбата, за да не може да се върне отново горе. Беше повече от ясно, че нямаше накъде да отиде, преди да им е помогнала. Момичето кипеше от яд, тези мъже просто не й оставяха избор. Можеше само да седне и да ги накара да чакат до припадък. Нямаше начин на сила да я накарат да говори. Да, но искаше да се отърве веднъж завинаги от тях. Трябваше, ще не ще, да отговори на проклетите им въпроси. Ще им покаже, естествено, че го прави с огромно неудоволствие. Няма да се откаже и от възможност някак да си отмъсти. За голяма нейна радост, такава възможност се появи веднага. Стефан изтълкува по-своему колебанията й, затова реши да й направи едно предложение. Разбирам, че цените времето си, затова приемете малко обезщетение, каза той и хвърли жълтица. Таня улови с привично движение монетата, но тутък си я хвърли обратно. Задръжте си парите. Искате да научите нещо от мен? Добре, но ще ви струва извинението на Айонзи там. Мъжът, когато искаше да уязви, беше златокадрият Адонис. Останалите го гледаха очаквателно, сякаш знаеха отнапред, че той ще изпълни желанието й. Но той я гледаше безмълвно, с пламнало лице и жажда за мъст в очите. Не очакваше пълна победа, но си струваше усилията, ако успее поне да го унижи. Той този Стефан, и той само дето не я заплюс извинението си. Въобразяваше си, изглежда, че тя трябва да се почувства едва ли не поласкана. Сама си заложи клопка, като поиска цена за помощта си. А сега трябваше да се опита на всяка цена да се отскубне от тях. Поне от самоуважение.
Надяваше се, че мъжете няма да прибегнат към откровена грубост, за да я задържат. Таня изчака още няколко секунди, които и се сториха безкрайни, после се обърна и тръгна към задната врата. Както очакваше, мъжът с кестенявата коса понечи да я спре. Но тя измъкна ножа, с което очуди не само него, но и себе си. Нямаше намерение да стига толкова далече в защита на гордостта си, но проклетото и чувство за достоинство, което все я вкарваше в бели, и този пък се оказа необуздано. Колко бой беше яла, заради него години наред. Дали тази гордост няма да изтрува днес живота? Мъжът срещу нея не беше се отместил и на сантиметър. Тя и с нощи извади нож, за да накара двамата мъже да се разкарат, но благоразумно се отказа да го използва. Инстинктивно разбра, че и днес никому няма да направи впечатление нито с ножа си, нито с заповеди. Мъжът пред нея беше направен, изглежда, от същия материал, от който беше направена и тя. Василий. Таня не разбра какво беше накарало мъжа, произнесъл това име, да побеснее, но в гласа му имаше нескрит гняв и тя чу как Василий измърмори. Добре де, добре. Още по-високо и с подчертано заповеднически тон, гласът продължи. Чуйте ме, госпожице, и го приемете, ако желаете, като извинение за всичко, което съм могъл да кажа или да направя, за всичко, с което съм могъл да засегна, както се казва, вашата чест. Дори в извинението имаше толкова пренебрежение, че тя пак се засегна. На всичкото отгоре този тип, изглежда, изобщо не можеше да проумее с какво толкова я е засегнал. Впрочем от хора като него друго не можеше и да се очаква. Беше направил все пак необходимото, за да може тя с достоинство да върне ножа в ножницата. Сините очи не скриха облегчението си. Таня се надяваше, че собственото й облегчение не е чак толкова очебийно. Тя се завъртя из стаята и подари на Василий лъчезарна усмивка. Благодаря ви, скъпи господине. Сърцето ми прелива от щастие, че не съм се разочаровала във вас. Василий с въси чело, разбра, че нейната благодарност е не по-искрена от неговото извинение. Не разбра до край дали това не беше всъщност отговор на неговата обида и предпочете да премълчи. Стефан се изкашля, за да отвлече вниманието и от прекрасния Адонис. Сега доволна ли сте, госпожице? Попита той. Смехът ти беше добър отговор на погледа му. Естествено. Как мога да не съм доволна? Аз съм проста кръчмарка и не мога да разбера какво влагате в целия този поток от красиви думи. Смехът изсекна заедно с саркастичния тон. От гласа и лицето й вече лъхаше студенина. Хайде да чуя въпросите, а после си вървете. Василий пак трепереше от яд, но предупреждаващите погледи на останалите го накараха поне за известно време да се сдържи. Съвсем не са ви чужди изисканите изрази, госпожице, забеляза Стефан. Той отиде до най-близката маса и свали от нея няколко стола. Кой ви е учил да се изразявате толкова добре? Искам да кажа, като човек от по-добра среда. По-добра среда ли? Намръщи се тя. Не бих могла да кажа кой именно. Позволете да го формулирам по-иначе, прекъсна я бързо той. Изразявате се много добре, когато пожелаете. Вашият баща праща ли ви е на училище? Баща ми ли? Ако имате предвид Добс, той мрази не само училището, но и всичко друго, което би могло да ме откъсне от работата. Но Айрис Добс беше образована жена. Което зная, научила съм го от нея. Бихте ли седнали, госпожице? Посочи и той един стол. Не, благодаря. Ще възразите ли, ако аз седна? Не, разбира се, усмихна се тя. Предпочитам даже да сте седнал. Свикнала съм да гледам мъжете отгоре. След тази забележка Стефан беше на път да промени мнението си за нея, още повече, че за нещастие Лазар пак се хилеше в другия край на кръчмата. Реши да приеме, че Таня имала предвид, че в кръчмата обслужва мъже, насядали край масите. Но този подтекст. Стефан седна, но само след секунда отново скочи на крака и бързо се приближи към нея. Значи Уилбърт Добс не е ваш баща? Не, слава Богу, не. Междувременно Таня беше възбудила до такава степен любопитството му, че много би желал да разбере, защо този факт я радва. Но след разигралата се неприятна сцена, тя едва ли щеше нещо да му обясни. Значи само работите тук. Откакто се помня, аз живея тук. В такъв случай навярно съпругата на господин Добс е ваша майка. Защо се интересувате толкова от семейство Добс? Навъси се Таня. Айрис е мъртва, дните на Добс също са преброени.
малко търпение, моля ви, за да свършим по-бързо. И тъй, беше ли Айрис Добс ваша майка? Не. Айрис ми е разказвала, че майка ми е почнала още когато съм била бебе. Как е умряла? От жълта треска. Как е името й? Името на майка ми. Таня пак се намръщи, въпросите ставаха много лични, а последният беше зададен толкова припряно, че това я стресна. Какво значение има това? Питайте ме само за Добс, нали бях замолена най-учтиво да отговарям само на такива въпроси. За себе си няма да ви кажа нито дума повече. Всички мои въпроси са тясно свързани, не отстъпи той. Ако някои ви се струват твърде лични, то е защото сте прекарали при Уилбърт Добс целия си живот. И така, името на вашата майка. Не го зная, беше резкият отговор. Неговото обяснение не я задоволи, но всъщност вече не я засягаше, дали той продължава да й хвърля мрачни погледи, или не. А вашето име? Таня, нали? Било ви е дадено при раждането, или Айрис ви е кръстила така, когато ви е взела? По всяка вероятност, и едното, и другото. Моята майка е казала на Айрис как съм кръстена, но името е звучало толкова чуждо и необичайно, че тя след време го е забравила. Наричали са ме само с част от него, или е име, звучащо приблизително като моето. Все по-добре от нищо, нали? Сега Стефан стоеше пред нея и я мереше от глава до пети с настойчивия си, изнервящ поглед. Най-сетне зададе следващия въпрос. Искате ли да ви кажа как звучи цялото ви име? Стефане. Извиси се зад гърба на Таня предупреждаващ глас. Не дай, може да е случайно съвпадение. Стефан изгледа през главата и мъжа зад нея. Повече от съвпадение, Лазаре. Да продължим ли да задаваме въпроси, или? Отговорът беше мълчание и Стефан отново се обърна към Таня. Знаете ли, дали Айрис и Уилбърт Добс са били при майка ви, когато е умряла? Да, отговори тя, вече зашеметена от последния му въпрос. Как е станало? И двамата са били на път. Откъде са идвали? От Ню Орлианс. С парахода. Не, с кабриолет. Стефан хвърли на Лазар триумфиращ поглед, а Таня не можа да сдържи парещия на устните я въпрос. Значи вие знаете. Знаете кои са родителите ми. Не е изключено. И в случай, че носите на тялото си един. Белег. Наследствен. Тъй да се каже. Тя някак не забеляза, че при тези думи, прозвучали съвсем логично, мъжът забележимо се поколеба. Беше погълната от усилията да овладее вълнението си. И все пак, от деня, в който разбра, че не е родна дъщеря на Добс и Айрис, непрекъснато се беше питала, кои са тогава истинските й родители. Откъде са дошли, как са изглеждали, кои са били. Толкова тежко и беше, че Айрис почти нищо не можа да й каже. Не можеше да си спомни името на Танината майка, въпреки че го беше чула веднъж. Не помнеше дори името на Таня, или поне не цялото. Но през онези дни Айрис е била дълбоко отчаяна. А трябвало да се справя не само с собствените си проблеми, но и да се грижи за една умираща жена, на която обещала помощ. Таня не искаше да я съди, задето е забравила, но, откакто се помнеше, не я напускаше нито палещото любопитство, нито глождещото чувство на неудовлетвореност. Другите момичета имаха минало, изпълнено с подробности и багри. Нейният живот, започнал в кръчма, беше като празен лист. А сега пред нея стояха четирима чужденци и намекваха, че знаят неща, за които бе жадувала не по-малко, отколкото за свободата. Кой знае, може би още по-силно дори. Да разбере най-сетне коя е, да си върне миналото на своето семейство, защо не и роднини, да има дата на раждането. Би било толкова хубаво, че не можеше да е истина. Не биваше да храни прекалени надежди, за да не изживее разочарования. И всичко това зависеше от един белег. Докато тези мисли се въртяха в главата й, Таня се взираше с невиждащ поглед в широките гърди на мъжа пред нея. Школуваното и години наред чувство за самосъхранение я предпази на време, когато една ръка се протегна да вдигне брадичката й, за да прикове отново нейното внимание. Отдръпна се инстинктивно, за да не пострада грижливо нанесения по лицето и грим. Но Стефан записа реакцията й на своя сметка. Колкото и да беше свикнал с нейната дистанцираност и неприязен, изпита горчиво разочарование при мисълта, че момичето не понася докосването му дори при толкова невинен жест. Защото, за разлика от приятелите си, изпитваше необяснима радост при мисълта, че тя може да е търсената девойка.
просто забравяше с кого си има работа, та тя беше проститутка, абсурдно беше да стане един ден кралица. Не, не биваше да си позволи да го забравя. Стефан се обърна и отстъпи мястото си на Лазар. Отсече ясно. Сега ти я питай. Но Лазар беше убеден, че по-нататъшни въпроси са излишни. Останалите бяха, очевидно, на същото мнение. Василий стоеше с затворени очи, облегнат на дървената стена и удряше равномерно глава в нея. Серж седеше с отпуснати рамене на долното стъпало, подпрял глава на юмруци. Нищо чудно, че Стефан се ядоса. Ако девойката от сега не може да го понася, на което станаха свидетели всички, колко ли щеше да го презира, щом разбереше коя е. Лазар беше не по-малко разочарован от приятелите си. Съжаляваше, че девойката не е хубава, както очакваха, но още по-ужасното бе каква е. Най-обикновена танцувачка в кръчма, проститутка. Божичко, Сандор нямаше да го преживее, ако разбере какво е станало с детето, изпратено толкова далеч, детето, което по негова заповед, синът му щеше да вземе за съпруга. На Лазар наистина не му трябваха нито допълнителни отговори, нито видими доказателства. Пръв от четиримата той започна да проявява към Таня дължимото и уважение. Сега стоеше пред нея в лек поклон, както го изискваше етикетът, но още не се обръщаше към нея с титлата й. Посегна дори да вдигне ръката й към устните си, но Таня скръсти ръце на гърдите и го възпря с недвусмисленото предупреждение в погледа на зелените очи. Лазар веднага разбра, че тя възприема държането му като подигравка. Сатанинският смях на Василий зад гърба му можеше само да затвърди впечатлението й. Затова Лазар се отказа да я разубеждава. Бихте ли ни казали, госпожице, дали имате някакви белези от рождение? Нещо необичайно? Да, имам белег, но не бих го нарекла необичайен. Бихте ли ни го описали? Имам розово петно на кожата си, доста голямо и меко. На кое място? Когато тя се изчерви, за Лазар не остана съмнение, че просто не беше описала добре петното, затова я увери. Мястото, на което се намира петното, е важно за нас, госпожице. Той на моя, в областта на моя. Можете просто да посочите мястото, предложи Лазар, когато тя още по-силно се изчерви. Таня им хвърли мрачен и смутен поглед. Ръцете ми го прикриват, изсъска тя. Прикриват ли го? Той се навъси и втренчи поглед в гърдите й. Не може да бъде. Сигурно имате още един белег. Не, нямам. Не е възможно да нямате. Настояваше той. Не. На Таня наистина и беше дошло до гуша. Стана тъкмо онова, което очакваше, нито можеше да разбере какво именно търсят тези господа, нито беше лесно да ги убеди, че тя не го притежава. Не разбирам. За Бога, Лазаре, намеси се Василий. Отговориха ти и дори ти повториха отговора. Да сме благодарни за това, което чухме и да изчезваме от тук, докато не е променила намеренията си. Блестяща идея, насърчи го Таня, макар очевидно, никой да не я слушаше какво казва. Наистина няма смисъл, всичко сочи, че случайно съвпадение на обстоятелствата, както вече казах. Обстоятелства, при които една жена и едно бебе умират по един и същ начин, приблизително по едно и също време и са погребани и двете от онзи старец горе. Фантастично, но не и невъзможно, каза Василий. А да ви минава на вас двамата през ума, обади се Стефан, че като си помисли човек, къде именно се намира белегът, тя може и никога да не го е виждала. Ами да, разбира се. Засмя се Лазар. За разлика от него, Василий реши, че мисълта е направо радваща. Стефане, проклетнико, защо не си държиш устата? Защото сме тука, за да открием истината, колкото и отвратителна да изглежда. Таня отново се вцепени, доловила в тези думи нова обида. Когато Стефан се изправи пред нея, очите й гневно святкаха. Но и неговите очи пламтяха, докато се приближаваше към нея, беше ядосан от резкия отпор, който му оказа преди малко. Що се отнася до нейната ярост, тя не го смущаваше ни най-малко, по-скоро обратното, караше го да й се възхищава. Вече сме твърде сигурни, що се отнася до вашата идентичност, госпожице. Белегът, който би ни дал окончателното доказателство е на онази част от тялото, на която седите. На лявата половинка. Ще ви потрябва навярно огледало, за да го разгледате. Моля ви, излезте сега и го направете. Но внимателно, за да можете, когато се върнете, да ни опишете белега. Ами, ако откажа?
Тогава не е изключено да се видите отново оскърбена в най-съкровените си чувства, защото ще ни се наложи ние да разгледаме белега. За да сложим край на съмненията, нали така? Таня веднага разбра, че в думите на Стефан има не по-малко груба решителност, отколкото в тези на Василий. Бузите й пламнаха. Копеле. Изсъска тя, но той само вдигна вежди, за да покаже, че нейните обиди изобщо не го засягат. А какво ще последва, ако белегът наистина е там? Ще се върнете в Кардиния заедно с нас. Къде се намира тя? Кардиния е държава в Източна Европа. Страната, в която сте родена, Татяна Яначек. Едно име, нейното име. О, господи, всичко стана изведнъж толкова реално, възвърнаха се и най-смелите и надежди. Дошли сте, за да ме върнете? Да. Но това значи, че имам в Кардиния роднини. Те ли ви пратиха да ме намерите? Не, каза Стефан и тонът му беше вече много по-мек. За нещастие, вие сте единствената останала жива от вашия род. Надеждите и ту оживяваха, ту отново гаснеха. Защо допусна да се увлече по толкова мъгливи загатвания? Е, добре, значи няма семейство. Но, ако тези мъже казваха истината, трябваше да има някаква история, някакви имена. И ако тя носи белега, разбира се. Но щом нямам семейство, защо сте си правили труда да ме търсите? Въпросите ви нямат смисъл, преди да убедите всички нас, пък и себе си, че наистина носите белега, доказващ, че сте потомка на семейство Яначек. Не ме интересува дали смятате въпросите ми за безсмислени. И няма да помръдна от мястото си, докато не разбера истинската причина, която ви е довела тук. Стефан пристъпи заплашително към нея, но тя не помръдна. Тука сме с единствената цел да ви върнем в Кардиния. Избоботи той громогласно и гневно. Но защо? За вашата сватба. За моята какво? Вие ще се омъжите за новия крал на Кардиния. Глава 8. Таня отстъпи крачка назад, за да огледа по-внимателно четиримата мъже пред нея. Добре облечени джентълмени, получили образованието си в Уест Пойнт или в друга някоя офицерска школа. С това тя си обясняваше присъщата за военните отсеченост на движенията и заповедническото им поведение. Но в такъв случай трябваше да са млади момчета, а тези тук бяха минали 30-те. Като тип хората й бяха познати, богати, привилегировани и несъмнено скучаещи, такива обожаваха да играят ролята на големи шегаджии. Би трябвало веднага да се сети, че просто я премятат. На тези мъже очевидно им беше много забавно да баламосват бедно и простичко момиче от малък град и да го накарат отново да повярва в приказки. Каква ужасна шега! Повечето момичета не биха проумели, че е грижливо разиграна шега, докато тези тук не решат да сложат край на играта, за да се насладят на болката му. Щом го проумя, Таня веднага намери логичното обяснение за всичко. Допси ме разказал за нейната майка, няколко монети лесно са го направили бъбрив. Дори белегът, ако наистина има такъв, и то там, където твърдяха, можеше да е бил зърнат за миг през прозореца й. Миналата вечер трябваше толкова бързо да се преоблече за танца, че забрави да дръпне пердетата. Но колко унизителна беше мисълта, че някой от тези мъже се е катерил на старото дърво пред прозореца, за да я види в Евино облекло. Да си представи, че е открил върху тялото и нещо, за което тя самата не е подозирала. Надяваше се все пак, че никой не си е правил толкова труд и историята с белега е лъжа. Всъщност, липсата на белег трябва да е замислена като завършек на шегата. Докато тя проверява дали го има, господата ще се позабавляват, нали? Бяха сигурни, че безкрайно са я ощастливили с разказа си, а сега очакваха да се насладят на безмерното й разочарование, когато разбере, че няма да види своя приказен крал. Грешката им беше, че се бяха спрели на момиче, което няма да им падне на колене, няма да целуне краката на тъй наречения крал, на приказното същество, готово великодушно да я вземе за жена. О, не, тя никога няма да се омъжи, та ако ще било и за крал, за истински крал и дори той да я моли за това. Тези мъже не биваше да прекаляват, да пресилват чак толкова, крал. Иначе, токовиш, се хванала на въдицата. Но за тях това беше гвоздеят на шегата, да я докарат до там, че да е готова да повярва дори на такава фантасмагория. До тук шегата им успя. Нали им повярва, че знаят коя е? Повярва, че може да чуе от тях нещо за семейството си, за неговата история, онези подробности, които винаги бе мечтала да научи.
Това беше важно за нея, а не някаква идиотска сватба с главозамайващ щастлив край. Но те тъкмо това не можеха да подозират. Божичко, беше се показала смешно наивна. Но четиримата мъже нямаше да го разберат, ако успее да го предотврати. Крал, значи? Попита тя и отвори широко, сякаш очудено, очи. Мили Боже! Значи все още има знамения и чудеса? Този възхладен възторг беше най-доброто, което можеше да измисли. Затова премина към още по-скептични интонации, леко отсветени с презрителни нотки. Искаше да види колко далече ще отидат тези мъже, за да я уверят в истинността на измамната приказка. Но кой е той? Попита тя Стефан. Вие, едва ли, не сте достатъчно арогантен. Онзи там трябва да е. Тя гледаше към Васили, а мъжете гледаха Стефан в очакване на реакцията му. Само за няколко минути втори път го беше сложила на място. Чудесно, признавам. Каза сухо Стефан. Това наистина е крал Васили Кардински. Сега доволна ли сте? Хеме, така ли мислите? Попита тя, без да сваля поглед от Васили. После изведнъж се обърна към него. Та, както разбирам, вие сте истински крал, така ли? Васили, който през цялото време беше стоял, удобно облегнат на стената, веднага се изправи. Погледът, с който удостои Стефан, а после и Таня, беше изпълнен с презрение. Изглежда, че е така, госпожице. Но как тъй ви се налага да вземете за жена момиче като мене? Уверявам ви, че нямам никакво желание. Вие сте обещана на краля от деня на вашето раждане, побърза да обясни Стефан. Дали желая да се ожени за вас, или не, кралят трябва да изпълни дълга си. Ако имате белега, разбира се. Вече е време, струва ми се, да го установим. Не смятам, прекъсна го Таня. Но мога да ви кажа за какво е наистина време. Стига, край на театрото. Изчезвайте. Доста време си пропилях с вас. Значи не вярвате, че пред вас стоят аристократи? Прекъснал я беше Васили, който, изглежда, беше започнал най-сетне да се забавлява, поне ако се съди по леко дръпнатите нагоре ъгълчета на устните му. Не зная какво точно ви накара да повярвате, че съм глупава и лековерна, изсунтя презрително Таня. Само че, уверявам ви, не съм. Това е по-скоро съмнително, госпожице, парира Васили. После се обърна към Стефан и предложи, защо не изапретнеш полите, та да се види краят на цялата тази идиотщина. Пръстите на Таня тутък си се впиха в дръжката на ножа. Ръката, която ме докосне, ще бъде отрязана, заяви тя. И веднага да се умитате от тук. Стефан въздъхна и се запита, как толкова просто нещо можа така да се усложни. Изключено е да си тръгнем, преди да сме сигурни във вашата идентичност. Хайде, опитайте се и вие да ни разберете, влезте ни в положението. Но аз много добре ви разбирам. Само, че не ви вярвам. С каква цел бихме си измислили подобна история? Мога да дам куп обяснения и нито едно няма да е особено ласкателно за вас. Мога да предположа, например, че сте актьори, репетиращи пиеса из живота на аристокрацията. В такъв случай има още много да учите, например, на тема арогантност и високомерие. В това отношение можете да научите нещо и от мен. Белегът. Той изобщо не ме интересува. Но интересува нас. Щом още държите на лъжата си, въздъхна Таня, ще ви го обясня другояче. Ако ще и да ме позлатите, аз няма да се омъжа за вашия крал. Тъй, че няма никакво значение дали нося белега или не. Ако го носите, вие ще се омъжите за краля на Кардиния. Вашето желание е просто без значение, защото вашият баща е дал дума вместо вас. Ако мога да ви вярвам, баща ми е мъртъв и следователно вече няма значение какво е направил. Сега решаваща е моята дума. Никой няма да ме принуди да се омъжа, това е. Може да ви бъде заповядано. Бея вървете по дяволите. Избухна Таня. Не се подчинявам на ничии заповеди, дори на тези на Добс. Вие сте кардинка. Аз съм американка. Няма значение къде сте израснала, опита се да й обясни Стефан. Родена сте в Кардиния и сте поданица на кардинския крал, комуто дължите подчинение. Ако казаното от него е истина, би трябвало да се вцепени от ужас, помисли си Таня. Поданичка на този отвратителен Адонис. Принудена да го вземе за мъж, въпреки че той не крие отвращението си към нея и изобщо не го интересува какво мисли тя по въпроса. Убедена беше, че в цялата тази невероятна история всичко е лъжа.
Но защо не искаха да сложат край на този цирк? Нали им заяви, че не е изтрябвал този хубавец, крал? Какъв смисъл имаше да продължават? На тяхно място не би упорствала. Писна ми от тая дивотия. Заяви тя и тръгна към задната врата. Белегът, госпожице, напомниха и още веднъж и този път в гласа прозвуча нескрит бяс. С риск да се повторя. Ние трябва да разберем дали носите белега. Или ще ни го опишете, или ще ни принудите ние да надникнем. Тя хвърли смразяващ поглед на Лазар, който отново и се изпречваше на пътя. О, господи! Защо лицата на четиримата бяха толкова сериозни, защо са толкова категорични? Тези мъже са играли спектакъла си безброй пъти, само така можеше да си обясни, защо са така убедителни. Е, добре, изскърца тя с зъби, обърна се на пети и профуча нагоре по стълбата. Нека завършим играта, както вие пожелахте. Но ако се върна и ви уверя, че няма никакъв белег, ще направите повече от добре, ако се ометете от туки. Не се появите никога вече. Серж едва успя да й направи път и да я пусне да измарширова нагоре по стълбата. Стефан следеше с поглед как се премятат полите й, докато тича нагоре и си представяше как тя ще ги вдигне след малко, за да види част от тялото си, част, която и той щеше да познава, ако с нощи нещата се бяха развили другояче. Бог му е свидетел, че той горещо го беше желал. Белезите по брадичката му бяха побелели, толкова силно беше стиснал зъби, преди да се обърне и срещне погледа на Василий. По-добре си мълчи, предупреди го Стефан. Сигурен съм, че нямаше да се държи така, ако можеше да повярва. Подяволите, тази жена просто не е нормална. Този път, по изключение, съм съгласен с теб, забеляза саркастично Василий. Ти просто си ядосен, Васили, разсмя се Лазар. Сочат и тебе като бъдещ съпруг, а тя не припада от щастие. Ех, не изключвам и друга реакция, ако ни беше повярвала. Но, ако не сте забелязали, скъпи приятели, тя не вярва на нито една наша дума. Ако открие белега, ще се позамисли, предрече сержант. Изобщо не знаем как ще постъпи, заяви Лазар. Можехме ли да очакваме, че ще пренебрегне крал? Нали я чухте? Тя просто не го иска. Стефан вече го каза, тя не е нормална, заключи Васили. Дори да намери белега, въздържа, че ще го скрие от нас. Така, че питам ви, ще й вярваме ли? Разбираш не по-зле от мене, че тя е Татяна Яначек, отсече Стефан. Но тя така ни мрази, Стефане, че няма да се очудя, ако си изреже собственоръчно белега от месото, само и само да обърка плановете ни. И тогава вече нищо няма да е сигурно. Стефане, не забравяй, че държането ѝ е твърде двусмислено, може да се тълкува и така, и иначе, добави Василий. Какво? Да предположим, че тя не е Татяна Яначек и знае, че няма никакъв белег, какво по-хитро поведение, ако иска да ни убеди в противното? Тя може да изстърже късче кожа от задника си и да твърди, че не е намерила белег. Така ще ни накара да се усъмним в нещо, което е всъщност самата истина. А тя ще получи всичко, което можем да й предложим, макар да не притежава никакви права. На Стефан не му се искаше да повярва, че тези двамата може и да са прави, но не беше ли твърде правдоподобно, че за да стане кралица, една жена няма да се поколеба и да се самонарани. При това на толкова скрито място, че освен съпруга никой никога нямаше да го види. В името на такава цел жена, която не може да очаква много от живота, би се обезобразила и на по-лично място. Но Стефан не беше склонен да отхвърли и предположението на Лазар. Жена, решила категорично никога да не се омъжва, та дори и за крал, би била способна да издере с ногти белега от милото си задниче, само и само да избегне нежелан брак. Тази Таня изглеждаше достатъчно упорита и темпераментна, за да реагира така. А те бяха пуснали момичето горе с нож на кръста. Стефан изрева люта ругатня и в очите му блесна разтопено злато. Трябва ми още един свидетел, изкрещя той на Лазар и изхвърча нагоре по стълбата.